При Тото в YouTube, абонирайте се и те така. Не знам кога ще излезне това нещо. Бих ви казал да си купите билети за При Тото в зала, но май ги продадохме там. Продадохме ли ги? Не, защото казах, че няма да стане и... Да, така е. Така е. Днес мой гост е един мой приятел тук от близките една-две години. Много ми е свиден, много ми е благ. И когато се виждаме с него, винаги е пълно с много смивки, брат. Това не знам как е станало, обаче просто ни се получава, бе. Винаги си изкараме хубав. В краткото време, което имаме. Винаги, когато сме се виждали, е било за по... Дали има неки там 2-30 минути, винаги так, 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 айде, нали? Сега не мога да седнем да си говорим. А пък аз знам за него от... Аз съм бил 5-ти клас, 6-ти, примерно. Тогава съм разбрал за него. И от тогава имах едно... Как така това чувство на очакване, че това ще му се случи тежките неща, които после постигна. И накрая да ги видя, че се случват е още по-красиво. Написа една прекрасна приказка, нали, от таланта си. Доказва на много хора, че мога да разбива стереотипа. Според мен това е най-креативният футболист в младото поколение. Не, младото, изцяло новото поколение след Бербатов. Това е най-креативният футболист, който сме имали в тази държава. И за мен не е такава изненада, защото съм го виждал като дете. По-скоро той просто успя да направи това, което му беше отредено да направи. А не като всички таланти, мяк и да заспи. И да не се грижи за таланти. Той обаче не го направи. Той продължи и постигна тия неща, които си беше наумил тук в границите на България. Интересно ми е дали има извън тия граници някакви идеи. На гости ми е талантливия, който продължи да се грижи за своя талант, а не остана на едната кълка да чака само това да го крепи. На гости е човека, който гони своите мечти за успех и също така бори живота по един невероятен начин. Моя приятел Тодор Неделев! Дай му е, бе му! Какво правиш, бе? Благодаря, че дойде най-накрая след 2 часа късне. Благодаря за поканата. Извинявам се, че закъснях. Айде, бе, какво ти пука, древете? Знаеш, тук съм дошъл. Тук всичко съм наред. Искаш и нещо. Няма да пием алкохол. Не пия. Пиеш ли? Не пиеш? Не пия. Аре, бе. За пред камерите. Не, бе, честно. Не, не. Аз не го вярвам. Това с не пия, нали? Защото не се напиваме друго. Добре, да. Айде. Добре, пия, окей. Пия, но не се напивам. Окей. Окей, но така има да хора, де просто са правят... Пия като ме е весело, айде, така да кажем. Прасек клахта ли наскоро? Не. Добре. Не знам, бе, просто ми е любопитно. Има Тоше, време, има време, брат. Тоше, как си, брадър? Първо, как си? Колко време добре, си играл? Мед... 6-7 месеца пак. Пак? Пак. Що пак? Еми, защото преди една година пак. Пак толкова. Тогава се запознах с теб. Тогава, да. Точно тогава дойде в Коматево и не можах да ти участвам в видеото заради контузията. Ама аз не помня дали аз когато... Тошко само за незапознатните зрители. Тошко говори за Let's Drill направих в Коматево с Ботев Плодив. Направих с Виктор Генев и... Как беше това високото момче, де ти играе сега в... Насенцето. В Монтана играеш и в Монтана. Да. Да. И в Добрич играл, мисля. Да. В Черно море. Това име ми свъркна се. Как беше това? Стой сега, чакай. Сега в Италия, ма някъде. Да. Същия. Абе, пише ми по Viber, бе. Как му беше ето? Няма съсета и там. Илиан. Илиев. Илиев. Да, Маракас, да. Маракас, нашия приятел Атанас Илиев. В майтапи не са нас, обичам, да знам, че го гледаш това. Жив и здрав. Бехме с Виктор Генев и Наско Илиев и правихме Let's Drill на това на Комате. Обаче не помня дали изобщо бях написал, че искам с теб, защото предполагах, че няма да ми дадат да правя с теб. Чаха да кажат, примерно, виж какво с Тошко. Не, нали знаеш, че има едно такова предпазване и е нормално да не е фана някой са контузии от ключовите играчи от нещо такова. Не помня дали бях питал дори за теб. Аз съм бил контузен и да си питал, няма как да... Значи ето правилно. Да стане. Няма как и да ми кажа. Да. Кажи ми сега, това ми е интересно. Аз знам за тебе от школата на Ботев 2002. Ботев 2002. Разбрах за теб
теб съм ти го казал, хората не знаят. Разбрах за теб, бяхме на един турнир в село Баня. Финала беше в Карлово. И аз бях с Славия и бяхме. Имаше един много интересен отбор. Бяхме Славия, Ботев Пловдив, Локо Пловдив, Ботев 2002. И имаше Интер Баня. И Интер Баня. Да, не, такива мисля, че бях. Да. Имам страшна история, там с един бек. И ние си гледахме мачовете, защото играхме заедно всички, нали, на един стадион. И като стана време до стигнаха да играят Ботев по... Да, Ботев по с някой, не помня с кой играехте. И по едно време излиза нашата възраст, ние сме 9-1, излиза нашата възраст, бре, и пристъпва един те такъв. Очевидно не е дребен, очевидно не е на нашите години. Очевидно някакво дете, развиваш много по-малък. И като тичаше, тениската му се разгащваше и си закачаше петите на тениската. Малкият Стоичков. Малкият Стоичков. Малкият Стоичков. Малкият Стоичков, да. Ей, това беше Тошко тога. Побърка ги. Побърка ги всичките футболисти за всичките години, не по-големи от него. Направо, брат, ти си беше по-добър футболист от нас, а беше до тука. И си спомням, играехме. Централен халф на нас ни беше Емил Мартинов. Това играе в Арда. Играеше с теб и аз му викам, добре бе, бутни го! Като не може да вземеш, бутни го, да падне това малкия! Той вика, не мога го бутнеш, го убия. Разбираш, ти го буташ с кръст. Беше жесток. Направо ги направи на маймуни. Но то беха между краката. То беха прехвърлене. Той правеше каквото си иска стопката. И го гледаш, че малко дете, разбираш. И тогава го запомнихме Тошко от Ботев 2002, Тошко от Ботев 2002. И винаги останахме с това очакване, това момче, да видим дали ще продължи или като всички просто някъде ще изтече този талант. И след години, братле, като влезна в мъжете на Ботев Пловдив и като видях как играеш, викам, това е това Тошко. Викам, отишъл е в Ботев Пловдив. Викам, и сега е бати футболист. Кажи ми сега, защо тази школа? Тя школа ли е, сателитна школа ли е на Ботев Пловдив? Що започна от там футбол да играеш? Ами по принцип, не знам дали много хора знаят, имам преди да отида в Ботев 2002, имам две тренировки с Локо Пловдив. Аре! Да, мои деца, юноши. Смятай каква драма. Юноши. А, мамо. Едно. Обаче, играхме, две тренировки направихме, на една сгур там на Лута имаше преди години. Да. И просто с баща ми не се съгласихме за там. Заради грещата само? Не само, да. И треньора. Това не ни хареса нищо. И точно един матч Ботев 2-2, 90-те набор даже, по-големи. Играл си и с по-големите от мен. Аз обаче в моето село си играх тогава с по-големите. С 90-те набор съм играл. Аре, бе. Да. И играхме с... 9-3? Да. За хората, които не знаят, това е страшна разлика в детските, в юношките години. Това е ужасна разлика. Да, по това време много разлика има, да. Не, че по това време нямам, а сега вече горе-долу се изравнени, като ги гледам така. Да. Една-две години няма такава разлика в момента. От това, което... Децата ли искаш да кажеш? Еми да. Нещо ги храна с друго. Еми... И какво разправи? Еми, и ти... Играхме с Ботев 2-2, една контрола, тогава собственика на 2-2, той беше уникален човек. А това школа ли е? Или е от частна школа. Частна това е школа. Частна школа, да. Вкарах им два гола или какво беше, бихме ги 3-1, мисъл. На кой? На Ботев 2-2? Да. А ти играеш с... В моето село Белозем игра. Как се казва отбор? Вихър. Вихър Белозем, да. Вихър Белозем. И веднага след това, директно човека звъня на баща ми, така и така. То, да, това момче, да. Обаче тогава в 2-2 най-големия, т.е. най-малкия набор бяха 9-1. Така де моят набор? Където аз отидах, да. Аз. Значи затова така сме зали, да. И доста години, в смисъл аз и той човек, който ме взе, като втори баща ми беше. Аз в началото, той не беше треньор, той е като собственик, да. Да. Тогава имаше, мисля, че от 9-1 до 8-6 набор. Школата си вървеше много добре и треньори, смисъл, в школата си бяха Марин Бакалов, легенда на Ботев, да. Зехтински, Гьошо Андонов, Зайцев, всичките. Да. И този човек му отгледал, т.е. като четвърто дете общо взето, защото той има три деца. Да. Две момчета, едно момиче, момчета също футболисти. Бивши, нали, вече не играят. И вкъщи в началото даже намери ми училище, намери ми апартамент. Аре, той не стига, съм погрижал много. Буквално. Буквалния смисъл, обувки ми купуваше, на турнири накараше по чужбина. Уникален. За съжаление,
човека му случи нещастие преди доста време и си замина. Така или иначе, ама това е живота. Просто на този човек, като юноша най-вече, аз дължа всичко най-вече на него. На Андрей Павлов се каза човека. Те много хора сигурно го знаят, защото уникален човек беше. Имаше страхотен бизнес, страхотно семейство. Аз такъв човек не познах наистина. Толкова добър, лошо на нищо да не направи човек. Как се грижи за цялата школа, за футболисти, за... Наистина като баща на всички беше, буквално. Аз от толкова години го познавам. А защо я е направил тази школа? Еми не знам, не знам. Може би заради синовете си най-вече предполагам, защото той един му син е 8-7, другия му е 9-1, аз той си играх с малкия му син да. Заедно. И предполагам, никога не е ставал на въпрос защо е направил тази школа, нали? Да, беше, защо просто не е помогнал, примерно на Ботев. Да им дава пари в школата, ако толкова много обича децата, които, нали, помага на децата, които играят в футбол. Еми да ти кажа, защо той е решил сам да направи школа? Тогава от цял Пловдив взимаше най-добрите играчи там, общо взето. Да, аз съм съгласен. Когато играхме с Ботев, двете бяха по-добри от Ботев Пловдив. От Локо. Еми, аз не искам да обиждам никой, за да кажа то слаб, ония слаб, нали? Не, бе, стига, говорим за нещо, което се случило да, преди. Да, ясно, ясно е. Аз така, да, ясно. Да не обичам сега да аз да говоря такива неща. Не, не, аз ти говорих човек, който е играл срещу тях. Нали, аз имам право да знам къде ми е било трудно, братле, къде ми е било лесно. Ти знаеш какво да играеш с един с друг. Знам къде ми е било по-трудно, просто като играем с Пловдивските отбори. Боте, 2-2 бяха гадни. Еми... Така да е, казвам си го, беше гадно да се играе с вас. Добре, вие пак бяхте такива жълти, пак беше гадно. Ема то тогава играехме такива отбори само по турнири. Тогава нямаше... Да, нямаше. Отборите си играят Пловдивска лига, Софийска, да. Евентуално на турнир срещни ми сме играли. Да, да, това ти казвам, това било. Или за тези републикански, за Купин, за това. Кажи как попадна в Ботев Пловдив тогава? О, в Ботев Пловдив на 18 години вече бях. Първият професионален договор в Б група. Исках още В група, като нали, Ботев изпаднаха, започнаха от В група. Да, всичко. Обаче тогава Андрей Павлов не ме пусна, защото вика... В групата повече така селски отбори, да, Рита са и вика по-добре да си играеш тук. В... Тогава вече бяха направили елитните групи. Да. И играехме, т.е. 9-3, играехме в елита за 9-2. Елитна за хората, които не знаят какво означава? Ими А група, само че за юноши. Само че старша. Да. И стана така, че аз се запалих по Ботев Пловдив вече и тогава вече Андрей имаше много връзки. Наистина аз мислих, че ако не беше станал това нещастие, той щеше да бъде един от големите хора за Ботев, защото и той наистина ботевист голям беше. Подписах в Б група договор и започнах. И добре де, ама който потърси да... за там? Който потърси? Еми тогава с шефовете, т.е. Юли Попов, Ангел Палийски. С теб ли говорят? Чрез Андрей Павлов, чрез мен. Искаш ли, не искаш ли, така и така, еди какво си викам, разбира се, че искам. Тогава като влезнахме в група, в Б група, съвсем нов отбор. Да. Нали? И, ама, аз, защото съм ходил вече в В групата, аз тренирах с Ботев с мъжете, но не играех там. Ходих по мачове, в В група беше брутално. Те да. Ходиха по 7-8 хиляди човека навънка, вътре не беше, защото те, ми по ерата Христов, колко години през неговата ера, много нещастие имаха. Десетина или колко години, вече като той се махна, всичко да. Като почна от начало, да. Дойде Цветан Василев, почна лека по лека да развива клуба, почна да налива пари, така и така, стадиона, лека по лека. Отбор направихме, играхме, още влезнахме, т.е. втората година за Европа се косирахме да играем. Да, бе, това го помня, Копале. Помня един матч, що му разказвах на доляка на Лазуре бати матч. Все това, да, стигнаме до там. Да, добре, окей. Okay. Кажи ми сега, ти как запаваш по този спорт? Това ли ти е, това ли е спорта вкъщи, във вас? Това е ми не, в нас, в Вуйчо ми. Какъв, а, що във вас, що не? Еми, не баща ми да кажем, еми Вуйчо ми на майка ми брати. Т.е. той е бил футболист, дядо ми, Бог да го прости, е бил футболист и покрай тях и всички с ляв крак. Така върви. Всичко, ливачката, всичко с левицата. Ливачката. Всичко. И какво, добре, ти Стоичков, бил ли ти е кумир на тея? Въпреки, че ние сме доста по-далечно поколение, нали, от Тицо, но предполагам, че те са ти кали, ей, ти си като един Ицо, матч ти си имаш, Ицо. Когато Ицо стана, нали той направи Етрополен там, нали беше станал да, някакъв... Да, имаше там Етрополен, да. И 9-3 моят набор, националния отбор,
един матч в Етрополе играем. Аз играх с 10-те номер в юноши. Цял живот съм играл с 10-те номер в юноши. Друг номер не. Да. И след един матч, мисля, че Суелс ли контрол, какво, вкарах два гола. Суелс? Суелс, да. Тук обаче в Етрополе беше матч. И влиза в съблекалното, идва при мен и ми вика, от тук нататък, вика, ти почваш да играеш само с 8 номер. Айде бе, Ицо го казва. Ицо. И аз го гледам и викам, в смисъл аз му викам, аз искам 10-ти. Не, и чак ми се кара, вика, с 8 номер ще играеш. Ема виж какво нещо е, той да каже такова, за осмицата точно. И оттам нататък, и за точно като влезнахме в Б група, вече, 8 номер и от тогава в Ботев, само осмицата. Ема това е много, брате. Батицо, доме, бате. Ама на Батицо, е... на Батицо майка му е много близка пък с моята цялата рода. Защото пък те живеят в близко село до Белозем и тя почти на всеки матч идваше в Белозем. И постоянно на майка ми, баща ми, как е Тошко, всичко наред ли е, така, така. И жената, тя е супер пекана, супер готина. Това Батицо е казал, мамо, я иди с Тошко. Я иди, намери някой в Белозем. Дали става? Представя си, дали му казва, знаеш какво, тук има един. Е, сега не знам дали. И на едно детенце тук в Белозем настъпва си тениската ненормално. Е, аз тогава вече не бях в Белозем. Сега вече е отдавна. Не, защото това, наистина, самия факт, че Ицо влиза в тази съблекална, предполагам, рете, че като влезе, всичко става. Е, нормално, ние сме на 16-17 години и Христо Ичко влиза, то... Легенда, брат. Гледаш го и не мога повярваш, че е той. В смисъл... А, е, това е, да, гледаш хора и викаш, еми, бе, тук ли? Гледаш хора по телевизията и изведнъж пред теб. Да, бе, брат. Такова е. Аз много искам да го видя, никога не съм го срещал на живо него. Уникален. Камо, не да си говорим. Съм като цяло на живо, виж. Като цяло. Предполагам, всичко, което гледам за него е нещо страшно. Наистина, много хубав човек, готин пич и е много народен. Много. Нали? Да. То това е, може би някой път това е конфликта. Хората, които еми, имат те някои много хора нещо. Не го харесва, защото пък е много искрен. Каквото си мисли, това си казва човек. Това е народният човек. Еми, да, те всички искат да видят някой да не е съ прави на голема звезда, да е народен. Едви народен е то, сега тук какво? Еми, какво, нали такъв го искат? Има си каза. Да. Въобще не... Опасен. И ти си играл в Б групата с Ботев, не да. Б група, първата година влизам и вече в А група. Ето това е Ботев по Но в договор. След 6 месеца смениха треньора, Мари Стоил стана. Първо беше Ферарио Спасов. Да. Влезнахме Мари Стоил веднага. А вие ги редувахте. От ЦСКА каже, вземе треньора, айде на Левски вземе треньора. Е, той в Литекс беше Феро, не е бил в ЦСКА сега. Тогава беше вече иначе Радокана ни е бил в Б-група, който беше на ЦСКА, да. Ние минахме доста български треньори. Ма не би Ферарио беше на ЦСКА, ама преди да и в Литекс. Е, не знам, ЦСКА, Спас, не си спомням. Тогава може съм бил много малък вече. Бат Феро. Бат Феро беше треньор на ЦСКА. И добре де, какво е да играеш под ръководството на Станимир? Чувам само легенди, брат. Един от най-добрите български треньори. Без да се обижда нито един треньор, да. Според мен нали... никой няма да се обиди на такова нещо. Нали... А, като да приемем, че той тогава не е бил дори толкова развит, колкото сега. Нали, според мен тогава не беше толкова развит треньор, колкото сега е развит. Еми, в смисъл, аз от това, което виждам в момента, методите са му едни и същи, откакто е бил Ботев сега. В смисъл, не виждам да е променил толкова много, да. Но просто той явно си има едно виждане на играта и си, явно това му е носи успеха като цяло. Ма, добре, той как успява да прави от едни и същи футболисти, които не са могли да се справят добре, веднага да се справят добре след... Дисциплина са. Искам ми кажа, че в футбол дисциплината на терена по време на играта е абсолютно до толкова важно. Еми за мен да, защото едно е сега да има един тренер, в който на тренировка си правиш фуци, искаш, друго е да има тренер, който два пъти ще направи забележки и ще замръзнеш. Това случая значи като дисциплината, него. Да. Еми, това за мен, е част от това. За мен най-вече това е. Спира самата атака или игра, ако правите едно странно. Еми спира, вика ти без значение, Тодор Неделев ли си, еди кой си, трето, пето, няма. При него няма, ти си звездата на този отбор, ти си без значение. Кой е, на всеки се кара, няма такъв. Човек иска респект. В Ботев, като цяло на мен доста ме е викал, защото вижда, че мога и искаше най-доброто да давам всеки матч. Даже викал ме индивидуално на разговора и ми е казал, нали, ти нямаш право да имаш слаб матч. Мен и Мариан Огнянов не е викал нямаш двамата. Нямаш право? Да. Бах. Нямаш право да имаш слаб матч. Викал и добре, това как? Това какво прави с главата? Аз най-вече с главата ми, когато стана трансфера в Германия, в Майнц, защото 6 месеца тогава въобще не мислих за футбол, чудих се какво става. За тебе дойде ли? Чакай, ти първо играхте Евро
с... Тогава беше УЕФА, имаше Лига Европа. Лига Европа беше точно, нямаше това лигата на конференците, което вече го има. Само Лига Европа беше. Да, некога това конференците беше Интертото. Както и да. Това е матч, дето караш на ЦСКА тук много яко. Добре ден. Що да е много яко? Еми, знам, защото не си вкарал на Ботте, врат. Вкарал си на ЦСКА, което е много яко. Браво ЦСКА, само го е за тех. Слушай. Няма да те питам нищо. Искам това да ми кажеш. Почвате да играете евротурнирите, брат. Има ли разлика от евротурнир? Абсолютно. Абсолютно. Само еуфорията в самите фенове, според мен, е съвсем различна. А в града? Еми, лошото е, че ние не играхме в нашия град. Да, играхте в Бургас. Ние играхме в Бургас, ама пак то август месец беше, то хората им беше супер там. На морето ходиха, да. Снимки имаше от магистралите с колите, изкарали шаловете. Пишете ми, са такова, честно ти кажа, това е най-уникалното изживяване, което аз си представям, ако можехме да влезем в групите. Най-яко е точно такъв близо. Български отбор, който има фенска маса голяма да играе в групите. Нали? Мале. Защото всеки матч е пълно, хората това го чакат. Кой матч ти е бил от тия приятен или труден? Аз си спомням един, не знам да ти е бил приятен. Труден Штутгарт най-вече. Точно така. Но най-много, защото все пак е Штутгарт и най-много така заряд, най-много еуфория имаше. Да, какво става с облекалната, че играте Штутгарт? В смисъл, това не е са не играте тук с Вере. Мен ме е много готино още на загравката, защото на загравката излиеш и целият сион е пълен и само крещат всички песни, пеят и аз още повече се надъхвам. Мен ми става готино. Аз искам вече да почвам матча. Ти имаш търпение да ги нашиеш тия. Никога, между другото, никога, може би в началото в националния отбор съм се преценял преди матч. Говоря така един-два. Преди мача нещо с облекалнята, ако ще играе. Да. Иначе за Ботев дори имаше първоначално, нали, еуфория, като влезнахме в А-група, защото все пак не съм виждал толкова хора на матч, като да. Фенове. Тоест аз да играя. Е, стадиона беше. Нали. Е така, брат. Нали, преди да го съборят. Е така. Аз викам, ти да стана време за ремонт, ти ще бутна стадион. Това беше ненормална работа. 6 месеца трябваше. Стадиона Цецо Василев ще да е по-европейски, до полуфинал Шампионска лига да си играеш, ще да. Имаше. Ми там не знам колко звезди са вода. Да. До полуфинал. Е, Шампионска лига. Кажи, слушай, дай, си говорим за това, че ми стане интересно за лига Европа. Турнира. Еми... Да, самото усещане. Ти какво правиш през семетите? Знаеш, че сега ще играете... Въобще не мисля за мача. Сряда или четвъртък? Да, четвъртък бяха, да. Ще играете в четвъртък с Штутгарт, брат. Треньора ви подготви, разказва ви за футболистите. Какво се случва в този момент? Премъри няма така да каже мача в четвъртък, той 3-4 дена по-рано да говори. Говориме си ден преди мача, каквото има да се каже, видео се гледа някакво. Еми, няма смисъл да те затормозяват толкова. Аз така си мисля, че не е хубаво да се тормози така футболист толкова. Хотели, да, това е ясно. Това... Е, ние точно, за Лига Европа винаги вторник заминавахме. Ето, два дена, ама защото е в Бургас. А, вие си спите в Бургас хотел. Еми да, ние играхме на Лазур и си спим в хотел България, тогава спяхме. Ама беше уникално, защото и много хора от Бургас идаха на мача, и ние той като е на хотел на центъра, примерно вечерта вечера ще излезне, защото хубаво времето, човек всеки втори те спира. Утре ще биете ли така, ние сме на стадиона, ние това. И това са бургазлите. И тук е готино, да. Ми не само от Ботев, вижте, има много. Те хората си ходиха по 2-3 дена на море. Те чаках. Да. И готино беше. Аз затова даже и... И сега ще ми кажеш, че всъщност я няма тази митична подготовка, където аз я представям. Дори не знам дали я има, но аз така си я представям. Според мен е спрямо... От време на време говори с то, привиква ги, пуска им нещо. Има ги такива, анализ. Но говоря си спрямо всеки треньор. Какъв футбол изповядва и как, да, какъв му е метода преди матч? Защото сега не знам в момента Мари Стоилов как е. Да, естествено, ние говорим за това. Тогава не се сещам да е било така нещо 3-4 дена преди това, да се говори от тогава за матча, нали, да се създава излишно напрежение. Като отидем в Бургас, там имаш 2 дена, горе-долу. А правилно ли е според теб така? Според мен, да. Според мен не е нормално една седмица да имаш до мача и ти да почнеш от първия, втория ден да говориш за мача. Твърде многото дъвчене, какво прави? Да, точно. И ми дотягате. Мен ме дразни. Мен ме изнервя това, защото мен ми стига даже, ако събота ме мача в петък, да ми направят видео цялото, да го изгледам 2-30 минути и да приключа вместо в сряда да гледам четвъртък, да гледам петък, да гледам статични в атака, в защита точно. Хората, така. Това тормози много. Дори добре и да е така, разбирам да е 10-15 минути.
Имало е случаи и ми се е случило по един час. Ама не, защото има хора, дето не сващат от 10-15 минути. Има хора, дето не сващат от втория път и от третия път. Трето, аз съм набива в главата. Еми това вече зависи как гледат видеото. И дали им е интересно. Добре, бе. Да, да. Абе, човек, чужденец, така... има чужденци, които не им се занимава, не им се гледа, не им... изнервят се. То не че само чужденците. Всички, бе. Да, той знаеш, ти, ето, че и ти не си жизнен. Да ти кажа, като знам всеки един отбор в българското първенство, мисля, че ми се гледа видео преди матч. Като ги знам абсолютно всичко. Ти знаеш и футболистите, и кой как всичко играе, знам, и всичко ги знам. Всичко. И кой гледа, не ми е приятно, няма как. Кажи ми за Штутгарт. Кажи ми за Штутгарт. Първи или втория матч да ти... За този тук на Лазур. Това трябва да е, не знам първи или втори. Не мога ти кажа. Най-хубавото ми беше тук, че изтървах едно положение, човек. Ето го, ето го положението. Вратаря ме извади, направо гледаш целия стадион става. Да. Тук щях да вкарам с десния крак гол, между другото. Да, верно, ти си дъсна. С десния крак, намери ми най-хубавата позиция тогава. Гледай какво става. С обратен крак, те тогава започват да влизат системите. Навътре. Да. С ляв крак навътре да влизам. Да. Къде да гледам? Ето. Кой е това? Алаба? Не. Рюдигер. А, Рюдигер ли? Рюдигер. Ето, брат, какво е да играеш с такива футболисти? Той по това време не е Рюдигер. Ми, по това време ти кажа нищо специално, наистина. Ама виж как се развива една кариера. Човека от Штутгарт в Рома, в Челси и в Реал Мадрид. А е мой набор и той е две глави над мен. Да, той е, брат, той е. Аз съм е този тук, той е този. Две глави. И ще го, да, направо две глави си е този. Ама нека си ти отбори, може би дават повече шанс за развитие. Преди този матч първия, веднага писаха в вестници, че Штутгарт иска да му купят. Преди матча. Още преди матча. И че ще дойдат да гледат. Това го помня. А треньора... Сега като го каза. Да, тогавашният треньор на Штутгарт е бил треньор на Караславов в Германия. Да. Преди години. А тук Караславов вече не е такъв тим менеджер, мисля, че беше на отбора. Да. И си имат приказ къде са. Имат си, да. Имат си, говориха, нали, това. Ама истинско ли е било? Не знам. Често казано, много хора мислеха, че е нарочно преди матча за разконцентрация, за всичко, за някакви такива неща. Не съм питал, наистина. Ма поима ли чак такива игри, бе? Като, често казано, като отпаднах и после нищо не се пише за Штутгарт, така че може да е било нарочно преди матч. След това никой не е казал, ето сега продължават да си викат, искат да вземат Тошко в това. Бе, тогава имаше и други отбори интересни. Защо, наистина, братле? Ето един мит. Защо? Когато има някакъв интерес от други отбори за определени футболисти, никога тия футболисти не казват кои са тия отбори. Да, има интерес. А тогава... Обаче, не искам да ви кажа, преди да стане. Защо никой не каза? Защото не иска да почва да се пише по интернет. И че какво като пишете? Защото ако не стане... има си хора, които... Аз съм същия, аз съм суеверен. И аз не искам... Да. Има отбор, ако стане всичко, да. Тогава. Аз тогава съм имал оферта, най-хубавата оферта. От Тотнам. Ей, шит. От Тотнам. Факинг шит. Даваха 6 милиона. Паунда за мен. Обаче тогава в същия момент се действаше трансфера на Гарет Бел в Реал Мадрид от Тотнам. Префърганет. Да. И какво стана? Тогава ми обясняваха... Имена няма да споменавам. Двама човека. Не, един менеджер и един от Ботев ходиха в... Срещаха се с хора на Тотнам. Мисля, че Тотнам се отказах, защото искаха повече пари за мен. От Ботев. Шит. Кинти дел. Но имаше наистина голям интерес от тях. Това си е Бог. Това си е Бог. Май, само аят. Дай се обадим там, аз имам връзки. Нямам. Освен на Бербата, той има връзки. Той има. Той малко преди тръгването, малко спре да има вече връзки, че се спокараха. Ама да, то това е. Това е номера. Искаш да ми кажеш, че е имал интерес от отбор в тоя ранг, бати. Имало е много и аз като тръгвам да казвам от кой отбор, хората почват да говорят, бил съм тъп, не съм отишъл, а не знам за какво става въпрос. Чакай сега, тебе някой пита ли те всъщност? Точно това е, че просто всички коментират винаги то колко е тъп, той не отива, защото еди, какво седи, що си, той това. Ма това е част от това, че криете, защото никой всъщност няма, никога, никой нищо не знае. Никой нищо не знае. Ама аз е така, и те хората не знаят, и като не знаят, ти си тъп, защото не си отишъл. А пък някак си те не разбират, че ти си накрая. Трябва да се оговори това, трябва да се подготвят договорите, еди, какво си, ещо твой интерес, отиваш, преговори наново, подпис, медицински,
не издържаш медицински и се прибираш от Пловдив. Примерно. Но, но те трябва да знаят, че това вече е пародия, тия... ако не издържиш медицинския преглед. Бе, казвам, казвам, че дори там да се издъниш, нали, че всичките звена, хората смятат, че един футболист каза, о, така ли, не искам. Ти не си първото звено, ти си четвъртото, третото звено в тази ситуация. И, и тия интереси, нали, кой ви ги казва на вас? Кой идва и ти казва? Тоше, питат от Тотнам. Питат от Борусия Мюнхен Гладбах. Питат от Лече. Питат от Еспаньол. Как стигат тия хора до вас? Тия неща никой ли не ви ги разказва? Примерно Тотнам сте гледали матча с Белозем. Не. Страшен. Матч искат такова. Не, не казват такива неща. Никога. Казват, примерно има интерес от този отбор. Ти си преценяш така и така. Това е. Но по принцип, на мен в Ботев, не си спомням някой да е дошел и да е казал, Тоше, има оферта за теб от еди кой си отбор. То може да има много, много оферти, те може да искат много пари и всичко просто да е зад моя гръб и аз нищо да не знам. И съм сигурен на 90%, че много такива много, оферти. Да, много, които сигурност. Не знаеш. Защото аз като съм бил млад, може да си, да си искали много повече пари. Мале бил млад, той е прав. А той е прав, той е влизал в 30-те. Добре, като съм бил на 20. Да, ай така става. Пример. Ти още малко си. Да. Дали. Имало е наистина много. Те най-вероятно не казват, брате, за да не играе това с главите ви. Еми да, брата, но в случая аз мога да искам. Те трябва да чуят желанието на футболиста най-вече, все пак. А пък вълно... и те ще вземат пари. Те, примерно, някой им дава 3 милиона, те ще искат 4. Точно така. Малко ли са им 3 милиона за, за България? За какво? И те всеки плаща в евро. Той няма кой да ти лева да ти плати. Да. И добре де, сега, говорим не за тебе. Отборите, ако, ако дойде някой с интерес към някой футболист, дори не говорим за твой случай, говорим само дали има такива неща. Дойде някой, има интерес към някой футболист от, в някой отбор, футболистът иска да отиде, отбор обаче не е доволен от сделката, от отбора, който има, кой, който притежава футболиста, склони ли се обаче те да кажат, окей, отиди се развивай. Ето. Не знам. Не мога да ти кажа. Аз не говоря за теб. Аз не, говоря не, за такива случаи. Да, ясно, ясно. Ми, не знам такива случаи. Със сигурност има според мен. Аз съм чувал легендарни за България случаи от интереси от Челси, от Ман Юнайтед, от къде ли не за български футболисти, които поради една или друга причина, независеща от футболиста, не отиват дори за пробата. Ми, според мен някой път, за който е футболист да е, може да се дава определена сума, и той, в случая собственика ли това, той няма да го направи нарочно, ще си каже, що па да не иска малко повече, мога да съгласат. И от друга, другия клуб може да повечето се изнервят, ядосват се, все едно това не ти ли стига. Да. То е ясно, че всичко е на преговори, ама да кажем, някой ще иска да купи футболист за 2 милиона, ти ще искаш 4. В смисъл, сега иска и 2,5 или иска и нещо такова. Бизнесът ще годе. Ясно е, прави трудно. Така е. Бизнесът така се прави много трудно. Проблема е, че тук не е бизнес за стоки, а за души, за хора, които също така носят душа, не са само едни професионалисти, които работят. Много хора гледат точно това, което каза, дали ще са склонни да го пуснат да се развие момчето. Но може да има и 40 оферти и те да ни ти казват. Ето да, те да, в случая пак ти спират цялото развитие с това нещо. Е, и спасяват своя сезон, защото ти сега, ако кажеш, аз ще игра, тук ще им правя шита, да ме разкарат и аз да си да там в Лио да си играя. Е, такъв футболист не вярвам да има. Да играе слабо за отбор, само и само да си тръгне. Е, Хари Кейн не го ли направи последните, точно преди този преговор там с Манчестър? Нали викаха, че на тренировката не иска да отиде, че прави ебати номерата, затова не го в началото на сезона беше ебати драмата с Хари Кейн, което означава, че щом той го прави... Е, там вече говорим за футболисти от най-висока класа, ти кажа се. В смисъл... Нали. Не е като някой български футболист, нали? Като гледа ли Локо Пловдив и Тотнам? Гледа. И какво? Ево. Думата е. Ево. Децека, думата на улицата беше, че Локо Пловдив са ги изпуснали. Връщаме много назад в. Не, просто беше дали, преди няколко години. Дали си в смисъл, аз още тогава казах, аз имам приятели от отбор на Локомотив Пловдив, поздрави ги, нали, с такъв отбор те водиха до 80 и някоя си минута. Mm-hmm. Стана така, че изравниха Тотнам, доколко спомням. Да. И после още им бърз и чао. Два червени картони, какво беше, не си спомням точно и си ги отстраних така. Иначе наистина Локо Пловдив играха. Дали имало подценяване от Тотнам, най-вероятно. Най-вероятно. Аз ще какво съм гледал. Но относно този мач. Труда на момчетата няма как да. Да. Да не са види наистина. Да. Гледах едно документари. Казва се All for
Не помня. По Prime, там тия Netflix Prime, там гледах на документари. Следа целия сезон на Мауриньо в Тотнам. И го следат матч по матч. И стигат до мача за България. За мача с Локото. С Лок Пловдив. Снимат всичко. Снимат разбор, подготовка, да. Анализ, след мача, мнение. Много интересно нещо. Плана на Мауриньо. Какъв бил за този матч. Ще ти кажа след предаването, изгледай го. Сега ще ти кажа, че е имал прекрасен план за отбора на Лок Пловдив. Аз бях такъв, защото аз гледах 5 месеца по-късно излезна това нещо. И бях такъв, стига бе. И си направих труда да си пусна мача от начало. И го изгледах пак втори път този матч. След като Мауриньо си направи анализа и пуснаха серията, в която отидат да играят с Лок Пловдив. Това всичко беше изпята песен. Всичко, разбираш, само картоните дет не беше оцелил в коя минута ще бъдат. Но беше оцелил, че има червен картон. И ще бъде тук след тия ситуации. Очакваме картон, след това започваме. Е, бати анализа. Какво ниво на тия дете не викат менеджери в Англия? Е това, братле. До така да диктуват нещата. Играл ли си срещу отбор, който има чувството, че диктува цялата игра през цялото време? С националния отбор много мачове. Такива. С Гибралтар, например. Не. Играл сме с Франция, с Италия, с... Да, това беше сега ще такива големи отбори. Аз и преди това съм играл. Аз имам 3 мача срещу Италия. Имам 2 в Палермо и 1 в София. И тичаш само. В смисъл... Мачай, аз просто тичаш. Винаги съм мислил, че ние, българския ни национален отбор, е много труден отбор за Италия. Винаги сме имали... Да, така е, така е. Да, Италия им... срещу нас играт много трудно. Ние сме много труден отбор. Да. Значи те стават световни с нас хикс. Стават европейски, едва ме дам 2 на 1 или фанаме да ги биеме, даже си помним, когато стане това. Ама виж сега, то хикс в Италия, нали? Каквото и да си говорим, аз съм винаги реален. Ние минахме 2 пъти центъра, вкарахме гол. Но това е футбол. Затова това е футбол, са добрите интересен. Футболисти. Така е. Така, бе. Нашия приятел в Карагол. Кой в Карагол? Нашия приятел в Карагол. Атанас Илиев. Так, той му беше чул в Италия. Да. И аз му пиша. Даже мога да ти го прочета чат. Той вкарва гол на Италия, биеме Италия. Такова хикс с Италия. И аз му пиша. Паси, вие сигурно сте били още с облеканата. Викам, е, сега го загази. И той вика, що викам, само виж като се прибереш, викам на съблеканата в Италия, като се прибереш. Ей, мали, верно, брат, ей, майк. Не, добре, да си знаят. Викам, аз този мач не играх, бях контузия. Баси. Един на един. Не мога бъде ти контузия. Да. Това е. Това вече е. Това е за първ път. Добре, много искам да се върнем на Ботев, брат, защото мен Ботев ми е много чаровен отбор. Такъв. Може би, защото аз съм си от Ботев, брат, и нека си има афинитет към Ботев. Сега Ботев и Ихтиман не съм и страст, но може би биха били, ако станеш. Но Ботев, Пловдив ми е страст. Аз съм живял в Пловдив малко. Живеех близо до Лаута или Лаут? Лаута. Това е парка, нали така? Да. И стадион е там. И живеех там близо до този парк. И обаче исках да ходя на мачовете на Ботев, но бех в такива дни, дето аз се прибирах на София след университета и яре на София. И така и не отидех. Ботев, кажи ми един футболист, братле, с който си играл в Ботев. Който си казал, ей, този е топ футболист. Този е наистина добър футболист. Българин ли? Без значение. Играл си в Ботев. Няма значение кой. Иван Цветков. Нападател. Да. Батко, стой, играхме в Пирин, Благоевград, да. Играхме. Аз не бях виждал човек така да пипа топката, брат. Той е като Бербатов, много близък стил. Ти мани, че той беше бахти като дойде в Ботев 2013-та. Аз за първи път там го чух за него. Той е бил в Левски. Германия... Не, в Холандия играл. В Холандия, да. Не знаеш аз, ли? Аз не го познах този човек. Аре, бе. Той дойде с кичето сигурно. Абсолютно. Так. Е, Войчето. Брат, наистина ненормален футболист. И какво кажи за него? Не, смисъл... Имало е много добри футболисти, но той наистина много се отличава, защото техника, удар, гол в нюх. Аз спомням, че като влезахме в тази група, първите 4 мача, той имаше 7 гол, аз имах 7 асистенции на него. Е, бати, откъдето да младеш, той вкарва. Наистина. Първият мач, още като влезахме в тази група, 3-0 бихме Славия вкъщи, вкара 3 гола и изтърва Дуспа, Иван. Е, баси. Аз 3 асистенции му направих този мач. 4 гола мога да бъде.
Значи като... уникален. Играх... И като човек беше, беше. Като човек е много готин. Да. Той, имам чувство, че нищо не може да го ядоса него. Такова е спокойствие. Така, да, такова, да, аз имам, като говори, ще заспи. Да, той е, да, такъв. Точно така. Наистина. Точно така. И кажеш му нещо, да, да, съгласява се. Той, викам, аз бат Ваня му вика. Аз как, нямам кажа Ванка, нали? Той е 15 и колко години по-голям. И той ми вика, викай ми Иван, нали? Така, така. Викам, не, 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 аз имам си респект към по-големите, аз не съм такъв. Да ти говоря на ти сено. Не на тия ми, не по име, по голямо име са. И сте играли заедно? Да, играли сме. И за да не му макар, че аз бях на 18 вече, 19. Аз си уважавам по-големите от мен. Това ще кажа, и за да не му кажеш Иван. Иван е, Ванка, еди какво си? Да. Бад Ваня, аз бад Ваня. Дал си някаква титла. Както на треньорите, така се даш. И те Вуйчо Ваня не му даваха титлата феновете, в принцип, на Ботев. Вуйчо Ваня, не знам по каква причина. И добре, да, що така? Що... Как така? Вашите са добре възпитали. Да, дори да ти позволят хората, ти въпреки това си решил да има някаква титла, която да подава. Ти от какво семейство си, бе, брадър? Богато, средно, на спортисти, на ловджи. От какво семейство си? Разкажи ми малко за това. От бедно семейство съм аз. В смисъл, живял съм на село, не крия, до пети клас. Живели сме нормално. Не съм си позволявал някакви хубави по това време, хубави обувки или маратонки и така нататък. Просто нашите, каквото е трябвало за мен, за футбола, и всичко са ми давали, нали? Всичко ми е било наше положение за това. Подкрепили сте? Винаги. Винаги. И сега в момента аз едва ли не се отплащвам с това, което вече съм направил. Mm. Помагам с каквото мога. Тежало ли ти е това? Не. Не, защото често казано по цял ден ритъм на стадион, на това много хора събирахме и не съм мислил нищо. Спомням си първите футболни обувки, като ми купих, аз имам чувството, че съм спечелил джакпот. Такава радост. Майка ми даже и се насъзиха очите, защото сега тогава нямахме толкова пари да... за обувки футболни, затова те най-много работиха, затова искаха най-вече за мен, даже по-малко за брат ми, той брат ми е по-голям от мен. За мен и до ден днешен, сега съм им задължен и им помагам с всичко. А спомниш ли ги тия обувки, какви са били? Ми, то не помна, не помна марката, в смисъл... Да, ние по нашия край там по Пловдив, Калеври му викаме. Калеври, да. Калеври му, да, викаме там, да. Да. Бутонки е насам към София, доколко. И какво, и не си спомнеш ки бяха? Ми, не, булдозер ли бяха, да, ще изложа. Да, братле. Помна обаче първите обувки насякъде. По пътя на цимента, те на... След една седмица нямаш, нямаш и бутони. Бутон, нямаш бутон, и бутон, никакъв. Нямаш и никакъв. Да, брат. След една седмица. Аз спах първия ден, спах със майка ми донесе булдозер. Булдозер ми донесе. Некъв булдозер ми донесе, той сигурно бил 20 лева. Спах с тех. Обулги и ходих в нас насякъде ста. Навънка излезнах да ритам пред входа с приятелчета, с бутонките. То са лизга да гледаш, се прибия там. Еш, аз съм с бутонките. И викам, гледай как се усеща. Значи, аз вкъщи, кал, и накрая се прибрах, спах с тех. Идиот. Но това не е темата. Аз накрая при мен не стана. Просто си спах с обувките. Прецаках се, една вечер се прецаках. И добре, ти какво? Ти ще си израснал стопката. Риташ си. В квартала ритахте ли? Там в село събирахте ли се? То само на стадиона. По 60-70 човека имаме два стадиона. Представи си, че няма място вече кой да влезе. Няма хора от вънка чакат. Така и игрища на такова. Така и... Направо уникално беше. Аз имам уникално детство, между другото. Нищо не съм живял на село. Разказвай ми, бе. Това ти казвам, че по цял ден... На стадиона с братовчедите ми, с брат ми, с това сме забавлявали сме се. Както е било едно време. Колелец сме карали по цял ден. Аз съм се прибирал. Да. Аз съм нямал интернет до пети клас, може би. Да, същата работа. Ма такива бяха годините. Нямаш такива телефони, така е. Всичко навън. Колкото повече срещам някакви хора, успели в това, което правят. И също годе около моята възраст. Както си ти приема малко по-малко от мене, или някои са малко по-големи от мене, ма с малко, не говоря с наистина с много. Който го питам как е живял, всички са живели така и живели бедно. И си спомням, че това бяха едни... Не казвам, че това са хората, които успяват. Да. Казвам, че това бяха годините.
Такива бяха годините. И наистина хората, които имаха повече, те бяха единиците. Не бяха тия, които нямаме. Единици бяха тия, някой да има. Спомни си какво беше някой да има компютър вкъщи. Къв си ти, бе, пич. Помня, да. Как имаш ти компютър у вас, бе? Ние ходим компютърни зали и не да, знаем какво правим. Да, прав... точно така, точно. В залите ходим. Ти, бате, у вас е баси, нали? Таше въпрос за някакви хора да ги гледаш. Да, бе, абсолютно, да. И бяха такива годините, брат. И сега като ми разкажеш за това, то е много близко и до нас. И това е. Това макар се чувствам много добре, брат. Ми те малките неща, виж как му по това време да направят най-шливия човек, деца каза. Една топка, подарък за едно дете. Целият квартал беше щастлив. Все едно, че подарък за целия квартал. Топка играха всички деца. Именно. Деца казва. Подарък за целия квартал. Една топка, гумена, 5 лева от пазара. И бяха щастливи всичките циганчета. Аз викам на децата циганчета. Всичките деца бяха мега щастливи и ритаха с тази топка. С 5 кинта, една кръгла дивотия. Това е най-великото страйкерката. Устройство. Страйкерката. Да, това е най-великото устройство, брат, на човечеството създавано. Най-великата играчка за деца. Най-великото нещо е една кръгла топка, една кожа овита или гума и рита и целият квартал щастлив за минимално. Никой според мен до сега не е създал по-велика играчка от това, защото понеже си имам две деца. И сега съм се нагледал на играчки. Нали? Обаче винаги топчицата, брат, това е най-великата играчка някога правена. И децата растат. Ми то няма дете, което да не хареса топката. Има нещо в това, бе. Ти като си бил там в селото и старите ли, има ли момент, в който усещаш, че на те просто се получава малко по-добре? И си такъв. Виж, аз това просто го. Честно казано, не съм гледал изобщо такива неща. Е, кога там беше важно да вкарваш голови, да се радваш и. Какво да, играеше там? Не знам, не помня. Какво ще бе? На сега тичаш ли топката? Тичаш ли топката? Точно така беше. Наистина. Да. Е, добре, ако се налагало да вардиш. Помна, по нея години тогава много сняг падаше. Много сняг имаше. И събирахме се. Кои големите зими. Аз ги помня, така беше, аз ги помня. Ми от колко години няма сняг са? Аз заради това казвам по нея години. Е, оврат си вали, Пловдив, оправите се. Пловдив, то е 20 градуса декември месец, Пловдив. Да. И какво с големия сняг, кажи? И на улицата, чистим, примерно, снега от самия път. Да, точно така, да. И правим две топки такива като снежни човеки и сами за врата. Вратите, и на улицата се блъскаме, ама ти казвам, човек то на снега и направо се отрепвахме се. Честно. Браво. Голям кеф беше. Значи, а ти обичал ли си да ридеш примерно в снега, в такива ситуации? Обичаш ли да ридеш? Аз съм ритал на всичко. На всичко. Само на вятър не обичам. Да. Само вятъра мраза. До ден днешен не обичам да играя мач на вятър. На дъжд няма проблем. На дъжд ми е най-приятно. И аз обичам много на дъжд да играя. Макар че не съм такъв тип да ритам футболистите, нали? Да, да. Но... просто лека си. По-футболно може да стане на това. Да. Има по-футболни неща, защото като е бърза топката, терена и може да играеш едно-две докосване, по-красиво стана. Аз това щях да тръгна да ти казвам, оде, като казва за Мауриньо, че не е мой тип треньор, защото гаден стил на игра има той. Не ми харесва. Той човека си паркира си буса, абсолютно. Игра си, да, той си, човек си вкарва гол и си паси. Той, не, бе, той търси е. Точките. Това наистина, победа... както казвам, всеки си има стил, ама просто не е мой тип това. Моят тип е на Пеп Гвардиола, да си играеш футбол и са не, да, това, е футбол, не това тики так, където Барселона бяха, пък само тук, по придвижванията. Примерно, да. Безразборно само пък да играем. Тогава, според мен, което аз нямам право на особено нещо, аз не следа толкова футбола сега и не разбирам много, но това, което на мен, което го правиха Барселона, на мен това много ми приличаше на... Така. Мен това много ми приличаше на успиване на противника. Защото тия всичките пасове, те успиват и от срещния отбор, брат. Те просто те успиват. Ти само лева, бе. Си в един момент, Роналдиньо, ето е гол. Ето, нали тогава. Беше успиване на противника и в един момент пада топката в Роналдиньо, създава някакъв ебах ти чудото, дава я на ето и он я вкарва от всякъде. Ако не мога да я даде, и връщаше на Шави и ние сте всичко продължаваше от начало. Мачкане. Тесто. Мен пък това ми харесваше. Тактически е интересно. Защото как ги успиват копали. Абе, то да си кажа, мъчат, с Роналдиньо, като беше още не беше чак така стила на Барс. Беше толкова. Тогава беше вече Гвардиола ги... Гвардиола вече там... Абе, стига, бе, как е сипал? Вие лудали сте? Не, не ги е съсипал, просто той... Напротив, пича... Макар че много хора казват, че Гвардиола с това тик-така развалил футбола. Не знам сега. Къде не са ходили. Значи изгони си ето и си ги направи отбор. Беха си топ. Той си взе Ибрахимович. Да. Да, не стана там.
Там не можа, там не можа да е лъв. Там със смеси няма как да стане който идея. Там не беше, ама лайон. Немаше лайон батък. Дойде джуджето и никакъв лайон. Как ти де? Добре, това е друга тема. Отплеснахме се. Искам, братле, това за детството ми е много интересно, защото това ще е основата, която съм сигурен, ще проследим напред в разговор. Значи ти, обаче, бил ли си палав? Много. Да. Много палав. Много бой съм ял. От кое? От майка ми най-вече. Естествено. Ме убиеше майка ми, баща ми само ме викаше и замръзвах. Бягал съм на някъде. Без причин. В смисъл, много то всяка година събор в Белоземния, това чахме, нали знаеш, те люки на селото, да. И такива стреляш там с пушки това. Будки, да. И понеже в наше село, то е доста голямо селото, и идваха от бая села, много са пълниш. За сбора? Да. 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 То беше 3 дена. И аз всеки път майка ми разправя, вика, ние като излезем, ти тръгваш, вика, ние не мога да намерим. Вика, един път да загубихме на центъра в Пловдив, да, ти избяга. И после вика, като намерихме, вика, къв бой, вика, ти фърлих тогава. Добре, шо, маме. Да, да, ма къв точно бой. Така е. Да. Не, не. Ама човек, аз всичко ми беше в градина, в училище. Да. В градината, нали тогава ходиш с такива пантофили, какво беше? Да. Как, такива да, някакви, да. Да. И аз ритам, изведнъж пантовката ми фръква от крака, чупи прозореца. Да. В училището с топка искам някакви неща. Брутално, аз брутално е бил при мен. В смисъл, аз не си спомням, майка ми разправя, че страшно много ме е бил. Че да. Много бой съм ял от нея, защото съм бил много палав. Брат ми е бил по... Това е, това е добре. Това е добре. И аз бях същия идиот. Сина ми сега е същи. Мале, тате, какво те чака? От майка ти. Аз, какво? Аз съм щастлив. И тя е щастлива. Но, да, да. Господ връща. Да. Няма нищо, тати. Давай, нека само така, така да бъде. Имало ли е, братле, аз изпълням двама в моя квартал. Имало ли е футболисти, момчета, които сте ритали в твоя квартал, които са били много добри, обаче не са станали футболисти. И когато и до днес риташ и си казал, е, бате, тия щеха станат по-добри футболисти, от тия да ти игра с тех. Имаше някой човека. Те, даже аз съм играл с някои момчета от моето село в Ботев 2-2. И в по-голям набор, и в моя набор. Но просто, не знам, явно нямаха такава да, воля. Да, каква е разликата? Не знам. Аз, може би, много рано отидох да живея в Пловдив. И просто като живееш, вече като ставаш по-възрастен, като така 18-19 години. По-зрял, да. И на село явно вече тоя живот, пиене, поеднаш, пушене и какво ли не... Притискате. Това те настига. И може би заради това, не знам. Иначе имаше 2-3 момчета, наистина много талант имаха. Особено имах едно момче колкото мен. Играхме заедно в Ботев. Мисля, че в момента с лекота можеше да играе в А-груп. Наистина. Но така му се разви живота на момчето, пое бизнеса там от техните, така и така. Остана се да си живее на село момчето, дете и всичко остана. Нормално. Да, живота му е тръгнал в друга посока. Абсолютно. Не е тръгнал в по-лоша. Еми, да, да, не е тръгнал в лоша. Да, поне, точно но е тръгнал в друга посока. Просто момчето, бизнеса явно искаше да си... Да не замира бизнеса едва ли, не? Нормално, да. Тръгнал е в някаква друга посока, така. Която пак му е окей. Okay. Аз си спомням, когато играх в Левски, вече и по-големите възрасти. Имахме футболисти, дет ги докарваха от Стара Загора, от къде ли не, Копале докарваха и в Левски, и в Славия. И като се прибярах във Враца, и отивам там и си ритам с моите приятели. Нали? Аз съм оня от Левски, вече всички ти са пъчат и искат да таритат на игрището. Ние сме вече на 7-18, нали? Голем зор да марит над мене. След тая, обаче имаше две момчета, брат, които не тренираха футбол, а играха много, много по-добре, брат, от тия, с които съм бил старша възраст, които после станаха футболисти. Аз съм нямал чест. И бях такъв, тия пичове са много по-добри. Да, спомни си Чоко. Да. Чоко, това момче, конкретно Христото за него говоря. Тоя пич, брат, как играеше футбол. Не тренираше никъде нищо. Бати, самородният талант, брат. Тоя пич можеше да е футболист не само в А-група. Не само в А-група. И затова ми е интересно дали... Защото аз смятам, че твоето ниво на талант е много високо. И дали си имал очите да видиш такива други деца? Или си казва, аз съм по-добър от тега сега. Гледай си работа. Не ставате така или иначе. Не говоря така. Не съм такъв. Така не да е нужно да го говориш. Може си го помислиш.
Аз като дете не съм мислил, само съм ритал и съм играл. Е това е, брат, е това е. И това е някой път, като питаш и други футболисти, и съм гледал и други интервюта на други места, като ги питат, какво са провели като деца, и те им обясняват, бе, купа ли ритах топката, това е. Ми да. И това те прави толкова щастлив. И аз съм го изпитал и знам, че истински но отговор на това, което ти задам като въпрос е, това е. Ритах и въобще не мога било, дете, какво да обясня, какво правя? Не, били сме и по-големи, по 7-18 вече има и други мисли. Не, но въпреки това, риташ, брат, ти не те вълнува живота, не те вълнува тази част. Ами, като цяло сега има си години, аз като почна игра в мъжки отбор на Ботев на 18-19 години, сега малко или много хубаво ти става, излезнеш на, дали на центъра някъде, на кафе седнеш, на дискотека да излезнеш, срещат та хора, поздравяват, пожелават ти успех, само така, еди, какво си. Най-хубавото беше след матч, като биеш, особено да вкарал си гол и това. Уникално, наистина. Аз имах един матч с Левски, на стадион Ботев още беше. Да. Отбелязах два гола, бихме 2-1. А моят апартамент от стадион Ботев беше, може би, на 100 метра. След матча излизам от стадиона до квартирата, 2 часа не можах да се прибера от хора. Всеки, снимки, спирата, така, автографии. Да, защото да, си близо. Еми да, той е на 100-200 метра някак. Да, ама стадионът е полен, не си ли се сетил, че е добре да си с колата, за да... Няма такива. Ти викаш раничката или сакчето, раничката, или раничката, да, раничката, да си улицата и се прибираш. Екипчето на Ботев след мача Анцуха и към вкъщи. На жули ги тук, Левски час се прибираш. Точно под моята, под моята кооперация едно ресторанче имаше. И те там много фенове преди и след мачове. И като ма вият човек, да ви за какво става просто. Аз тогава спомням от стадион тръгнах с двете ми братовчетки. Да. Двете ми братовчетки вече на 10-та минута се изнервиха и те тръгнах към нас. Тъй като точно не прожава. Не, няма стане, вика. Ние не мога да се приберем сумът и време. Ама аз няма как, спираш се през всеки, сега не мога някой да дойде. Айде да снимите и да кажеш, не, бяга от тук или... Не върви, аз и не съм такъв човек. Имало е случай, където да съм бил ядоса нещо. Дори да съм бил ядоса. Ти е момента сега, искаш в друга не тема. Не съм отказвал никога, но просто всеки път, нали, може ли, да, може, някой път, то ще може ли, без да казвам нищо, просто пригръщам, заставам. Да, айде, давай, нали. Да. Не съм отказал като цяло. И добре де. Я ми кажи са, тебе те взимат в Ботев, в мъжете, на... 18. На 18. А, значи, договора си е бил с тебе, не е бил с родители. Бил си е професионален с тебе. Да. Значи, взимат от тебе и ти започваш в мъжете. В мъжете в Б група. Да. Добре и това мъжки футбол? Не. Никакъв? Не. Постоянно слушам за този момент. Постоянно слушам за голямата разлика. Да. От елитната, която се разбрахме, старшата, до мъжки футбол. Като това е реално едно ниво. Едно ниво. Ти си преминал 5 други нива преди това. Но тая разлика е много, била много, много голяма. Има ли такава разлика? Много е голяма, наистина. Аз мога ти кажа, че има разлика и от мъжки футбол, от Б група и А група. Да. Голяма разлика. Наистина. Кажи ми за тази, която е от старша в Какво да е сега? Ти може, какво чувстваш? Аз примерно в старша възраст, като съм вземил топката и мога да мина целия отбор, ако искам. Буквално ти казвам, без да се базикам, без сега да се изтъквам, че съм страшен. Ма не, аз съм го виждал какво. По принцип казвам. Е ясно. А в мъжкия футбол, ако миниш един, втория вече ще тропяс. Така ли? Наистина. Падаш по гръб. Ай, то лакет не можеш, ама рамо, щарит, нещо такова, съвсем друго. И са много по... В мъжки футбол вече много по... Повече мислят футболистите, много по... Обиграни са като цяло. Аха. По-трудно е да ги... Абе, за мен има много голяма разлика. Значи климатизацията от елитна група към мъжка е голяма. Абсолютно. Затова питам, защото хората казват, защо не вкарват сега 17 в мъжете. Ей, това е сега. Аз това обяснявам винаги. За мен трябва футболист, който 18, 17, 18, 19 годишен, вижда, че има качество. За мен това момче трябва да се прати под наем някъде, ако е в... Говорите в... Ако е в А-професионална, къде трябва да изпратим? Примерно говоря в тези топ-отборите, нали? Според мен трябва да се изпрати момчето, дали 6 месеца, дали една година, под наем в Б-група. В Б-група, за мен, където е мъжки футбол. Защото там повече ще се очукаш, там повече са ритът, повече са такова. Ти там вече трупаш и опит и самочувствие. И вече ти да дойш готов в твоя си отбор за първия. Имало едно случай такива в Ботев. Имало юноши, които са ги изпращали под найем за 6 месеца, връщат се и се изстрелват нагоре, наистина. И е друг футболист. Абсолютно. Наистина.
ти го гледаш като тренираш само с нас, той, нали, той е ясно, той като е малък не се обажда, ама с напрежение играе, с страх играе, той може да е много качество, обаче страх. Отиде 6 месеца в Б група, натрупа самочувствие, всеки матч играе така, така, мъжки футбол, да. Къде ще ритнат, къде ще вкараш някой гол и то лека по лека си трупаш. И връщаш се, виждаш, че почват лека по лека да те налагат и пак продължаваш, трупаш самочувствие, добре играеш и така става. За мен така трябва. 19 не е ли късно? Грубо казано, според зависи, то може и на 17, зависи от момчето какви качества, може да. И директно в първи отбор да се наложи. Не е казано, че... Но повечето футболисти, според мен, трябва да минават през Б група. Трябва да имат дори 6 месеца да е. Защото там е под... Б групата е много по-трудна от А групата. Един полусезон да направят най-малко примерно, в Б група. Да. В Б професионална, защото това е професионална лига, не говорим за аматьорска. Втора лига, в момента е втора лига, да. Така ли сега? Така е, да. Не мога да свикна, брат. А и Б, точка. Не мога да свикна. Много... И там е някакво казино, трябва да кажа после. Много стара служба. За мен е много служба. И добре, да, тебе не са те изпращали, ти директно си влизаш в Б група, да, реално. Да. Обаче не влизаш конкретно в Б група. Ти влизаш в отбор в Б група, готов за А група. Е, да. Разбираш ли? Но... Не влизаш в ония отбор в Б група. Това, спомнеш ли си, когато ние с тебе бяхме деца, какво направиха Литекс? Окръжна, В, Б, А. То отбор в Б група е бил достатъчно силен да играе в А група. Си реч, да си юноша в то отбор, не е като да си юноша в Ботевраца, които седяха колко 10 години в Б група. Ти влизаш в отбор с футболисти за А група. Това искам да ти кажа. Когато ти влизаш в мъжете. Не. Не си го чувствал така, но според мен не, е бил. Не, ние като цяло, нашия отбор в Б група, който влезнахме от БФА, така? Ние от 22 човека в А група останаха 6. Е, да, цял да, нов отбор. Ма е бил много добър отбор. Еми, Б група ние играхме бараш. Ние не влезнахме директно даже. Не сте влезнали директно? Кога влезнал директно? Миетър, мисля, че и Нафтата влезнаха директно тогава. Бата. Ние играхме с Своги. С Своги! Къде го играх този мач? Нов Чукуп. Труден ли е такъв матч, бараш? Различен ли от сезона? Матчът беше готов преди това. Били сте ги преди това? Как така сте ги били преди това? Еми, на приказки. Били сте ги на приказки? Те са дали? Не, имало е среща там на по-високо. Това си го разбрал наистина? Е, не съм го разбрал. Еми не, защото много често съм чувал от футболисти, които казват, да, матчът мога да е купен, аз не знам. Е, аз не, самия мач не знам. А, и то аз разбирам вече след 5-6-7 години, нали? Да. Така или иначе. О, това е било много отдавна. Много отдавна е било, да. Много отдавна е било, ама то тогава просто трябваше да влезе на всяка цена. Без значение бараш, мраш, стана така, че бараш. И на, то, на всички беше ясно какво ще стане. То имаше и 10 000 човека от Пловдив тогава. На Учкопа. То е на Своги ми било ясно. Да. Значи това нещо... То за Своги момчетата им беше важно, ако не са взимали заплатки. Своги, коя година това? Това кой е? Кой е треньор? Кайзера. Не знам кой сигурно. Е тренер. Кайзера беше треньор на 9-та нова в Левски, после стана треньор на Своги и няколко футболисти от Левски отидоха там. Точно така, завършили сме училище и вече са били да играят. Толкова далеч. 11-12 години вече. Не, аз си спомням, но дали е било този сезон, не знам. Но просто си спомням, че Кайзера в тия години беше треньор. Ама те тогава Б групата беше разделена. Не беше една цяла тогава. Верно, източна, че бяха на източни и западни глупости. Югозападна имаше, да. И то бяхме по 12 отбора в група тогава. Играеш по 5 пъти един срещу друг. Е, Англия, бате. Не Англия, Шотландия. Белгия също Шотландия, да. Там е така. Там е по 10 пъти. Добре, аз разбирам, че ти си обичаш да играеш на дъжд. Ти си бил перфектен за Тотна. Мамо, дея. Трета, я те, момче. Билко, играл ли е там тогава? Или вече не е бил там? В Тотна. Когато е било то интересно. Не знам. Нямам представа. За 2013-та? Не, аз не мога ти кажа, Митко, кога може би той, мисля, че точно тогава или една година по-рано подписа с Манчестър. Не съм сигурен. Ей, щеш да е много яко в футболистите. Представя си, брат. Сега аз и да бях отпишел, то в Улан бях. Бербатов беше с Бодура. Имало... В един отбор имам предвид. Тримата не са... Да. Ема чакай, бе. Божинката и Мартин бяха в Сити. Да. А в Астън Вила... Сашо Тонев и Стилян бяха. И Стилян в Астън Вила бяха за... Копревки имали сме... Всякът се замислиш, не е било зле. Не е било зле. Има ли си възможност да играеш срещу Бербатов, срещу Мартин? Не, с тях. Такива... С тях играх само. На благотворителен матч. Ама пак...
мача на Звездите, нали, Бербатов си правише отбори, тогава да, да, извикваме. Да, ходихте го гледах тогава този мач. Играх лявбек. Лявбек? Ами, защото... Емиран Гих си играе ляво крило, какво да му кажа? Защото има Балъков, друг кой да играе. Балъков вика, влизай. Не знам Балъков, що беше тренирал. Той смисъл играе, но като излезе на това и вика, влизай. Не, еди, кой си? Викам, добре. Вика, кажи на Райан Гих да се върне ляв бек. Е, да, вика, кажи му ти. Вика, ми, кажи му ти. Как да му кажа? И си играх, ама нищо да играх. Срещу... Ама аз ляв бек, Луиш Фиго, Десен Халф. Па също Луиш Фиго си играх. Да, Луиш Фиго, Десен Халф. Да, да, Луиш Фиго. Този от Реал Мадрид Десен бек. Мичо Салгадо. Да. Той е нормален гол. Той не е нормален. Специално за този мач си го спомням. Пита, той си игра като готен, това, отида си центрира, си играе, си бег, викам то, как търчи по толкова много. А, е, там голям, голямо напрежение имах и предснение. Не знам защо. Да, бе, такъв, защото явно заради тези футболисти, може би... Фиго, Салгадо, Трезеге, Трезеге, да, бате, да. Бате мача. Аз бях, нали, Бербатов тогава извика няколко такива млади футболисти. Ние да, бяхме 10 човека без плода, беше Чочев, Гошо Миланов беше, Вутов беше... И слушай сега, влизаме в съблекалнята. Така. И вече наредени всичките там от Манчестър Юнайтед, Гари Невил, Пол Сколс, Гикс Микс, всичките те, нали? Роби Кин. Гикс Микс. Роби Кин и всичките сега. И всеки от, от младите минава с едната фанелка да им се разписва с целия отбор. Да. Всеки се снима това и викам на Вутата, а е... Кой е Вутата? Вутов, Антонио така, Вутов. Викам, а е... ние тогава, ама ние тогава бяхме заедно в Ботев. В Ботев играхме да, тогава. Да, след Одине за него. Да. И му викам, а е, всички се снимат с футболиста, а ние, викам, ние си направим едно селфи дваната в съблекалнята. И Вутата е така дигна и зад нас се виждат, хората си подписат топки и в такова, ние си правим селфи с Вутов. Да. Викаш, да, снимка си я пазал до днес. Като дое то крилцето от Гикс, да кажа, а снимка то ще може ли? Мерси, ама след мача, след мача вече имаш и сега. Аз исках цяло само една тениска да ме разпишат. Аз... Кво е настроението на такъв благотворителен матч? Кво е настроението... Защото те вече те не са състезателно от такова настроение. При тях е много забавно, човек. Да, при тях е много еляк, често. Те се едно събират. Точно приятели да си, да си играят един матч. Играят на малки вратички. Да, на голем. Само че случая на голям стадион. Да. Е, ти Васил Левски беше пълно тук. Да, бе, аз си помня. Да, бе, брат, имам снимка, от това няма ти я показвам ужасно, но имам. За тях е... Аз според мен те чаха да свършат. После ходят по ресторанти. Так, да... О, не, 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 ги обиши тия работи. Да, да, пияндурници. Да, да. Ти са по-големи пияници от нашите. 100%. О, некога... О, ей, чакай, знам, голем пияници. Бот, как разбрах аз за Ботев Пловдив? Това не го знаеш. Аз съм бил малък. Разбрах за Ботев Пловдив като отбор. Те тогава не бяха в А-група, бяха някъде пак така като Ботев Враца в забвение тънеха. И разбрах, че трябва да гледам, има един вратар Лилчо Арсов Тролея. Му виках. Така разбрах за Ботев Пловдив. Поснах си да гледам клипчета на Лилчо Арсов Тролея. Лилчо Арсов беше бате пешо нашия. Но вратар, вратар. Да дрънка, брат. Вратар не мога вкарат гол. Лилчо Арсов беше просто по-пълничък, така като за двама-трима вратари. Ненормален вратар. Е, тогава разбрах за този отбор Ботев Пловдив. Викам, мен много кеф този отбор. Ако си взема такъв за вратар, заради това е моят отбор. Да, викам, това е моят отбор. Тия са... Е, това е отбор. Щом разчитат на този вратар. И гледах мачи, той пич. Той пич ги уби. Той ги уби. Пичове. Знаеш, че на един мач срещу ЦСКА му фаща две дуспи на Бадема. Да, бе. Да. Два пъти. Първият път Бадема му е копва. Лючо остава в средата и му е фаща. Втория път, Бадема пак му е копна в средата и Лючо пак остава и му е фаща и му показва средия път вече на Бадема след втората дъска. Емил Гъргоров е Бадема за който. Той, нали, ми беше в Ботев, беше треньор на вратарите там с Феро в неговия щаб и да. Тогава много лав мухабет си правихме и той ми разправя там. Той е много готин. Добре, да, в Ботев, между другото, е имало винаги такива емблематични футболисти там. Гунди игра в Ботев. Гунди игра в Ботев Пловдив. Много, много футболисти са играли в Ботев, които са били станали легенди. Ти мислиш ли сега, че ти си една от иконите на това поколение на Ботев? Честен ли да съм? Да, бе, мога кажеш, не, мога кажеш. Ей, добре се справям в този отбор. Ми не съм лош. Хич не си лош, да, ама. Хич не си лош. Но не, смятам, че аз лично за мен. Хората сега да... казват, че съм си легенда. След Чико Бог да го прости, Коце Видолов. Да. На последното поколение аз. Да, да, според мен е... Тоест, много... последен беше Коце Видолов, след него, тоест.
Колко време изкара ти в Ботев преди да дойде оферта от Mainz 05 и как, и как се появи тази оферта, братле? Имаше ли преди това да, да те гледат? Знаеш ли за това нещо? Кажи ми, първо, колко време изкара в Ботев? Колко години изкара преди да е в Mainz? Две години. Еми, след мача и с Штутгарт, т.е. за Европа. Mm-hmm. Само, че оставаше една 10 дена до трансферния прозорец до края. Той, нали, на 31 август превършва всичко. Да. В големите държави. Топ първенствата. В белите държави. В топ първенствата, да. И идват от Ботев, има оферта от Mainz, има оферта от Залцбург. Да. Ема тогавашния Залцбург. Тогавашния... Да. И викам, да, кой колко пари дава? Mainz 3, Залцбург 4 милиона евро. Ама ти ли трябва да решиш? Слушай, сега какво става? Трябва да ходиш в Mainz. А, трябва да ходиш. Ясно. Трябва да ходиш в Mainz. Викам, аз не искам. Викам, искам да отида в Залцбург. Няма да пусне Залцбург. Викам, тогава оставам в Ботев. Жена ти тук подсказва, че сте откраднали. Имаш. Предполагам, ще стигнеш до там. Кажи ми за този дебат. И те ти казват, ние предпочитаме да отидеш в Mainz. Аз точно тръгна да те разправям това, че точно като дойде офертата от Mainz, и аз тогава не ми се мърдаше никъде. В смисъл, Ботев беше много хубаво, имахме добър отбор. Играхте вече УЕФА. Имаше всичко, така и така, дет се казваше. Имахте добър собственик, имаше бахти блестящо бъдещето това. И няколко пъти имахме разговор с Мари най-вече, само двамата. Той всеки път ме пита, искаше да ходиш. Викам, човек, не искам. Наистина не искам. И аз направо се бях депресирал пълно време, че не исках да хода, пък все едно ме караха на сила да отивам. Да вземат парите, да. И Мари един ден вече, 30 ли беше, кой ще изложи? Преди да приключи сезония прозорец. И Мари пак след тренировка, искаш ли? Викам, не, човек, не искам. Добре, отивам, казвам на шефовете, че не искаш. Викам, окей. Ми се прибирам спокоен, това на това. Олекна отива вече. И не, на 31-ви вечерта Андрей Павлов, аз тогава менеджер си нямах, ние примерно каквото ставаше с моите родители, с него се консултирахме и така нататък. Да. И Андрей Павлов звъни, вкъщи ли сте? Да, идвам. 9 часа вечерта. Идва. Имах разговори с Цветан Василев. Трябва да се стигне до договорка с Mainz. Така. И стоим сега четиримата и той човек вика, какво ще правим? В смисъл... Кой е той човека? Той Андрей Павлов, да. Какво правим? Нали, аз знам, че момчето не иска да ходи, така и така, пък тогава, ако не бях отишъл аз, защото всеки, нали, вика, всеки ми е викал как ще накарат на сила. При мен беше малко по-различно, защото Андрей Павлов имаше няколко бизнеса, наистина много му вървяха и човека, ево, в смисъл, имаше птицеферма, ресторант, клубен отбор, така и така, много неща. И просто човека каза, че дойде и ни каза, ако Тошко не подпише с Mainz, ще направят еди кои си хора така, че да ми бизнесите да ми... Аз само заради този човек, смисъл, защото той толкова ми помогна, толкова неща е правил за мен, за моите родители, за всички. И аз просто, колкото не ми се искаше, нямаше как да стане. Това е същия човек за школата Ботев 2.2. Същия. И при мен така стана. А иначе, на 29-те ли беше, кой ще изложа, от Залцбург собственика праща частния самолет до Пловдив да ме вземе мен. Аре, бати желанието. Тръгвам с майка ми, аз пак никакво желание. Ти не искаш не, там? Не, смисъл тогава не исках да пътувам до там. Аха. И аз, майка ми, баща ми, Андрей Павлов. Качвам ми се в самолета и Залцбург. Отивахме, разгледахме много я град, между другото уникален град. Ние каснахме там на пистата, на формулата, защото той то собственика там пари дава формули в такова, то всичко е негово. И каснахме цял ден. Обиколихме това на два, срещахме с треньора на Залцбург. Обясняват ми, нали, че иска да ме взема, защото били изчистили отбора от по-възрастни футболисти. Най-възрастния е на 24-5 години. Аз тогава бях на 21 или колко бях, да. И аз викам, супер, еди, кво си?
Тръгваме да се прибираме. Бам, вечерта кацам в Пловдив. Включвам се телефона, ще ми гръмне. SMS-и. Кво ли не? И влизам в интернет и чета статии, да видиш. Тодор Неделев изчезна. Тодор Неделев избяга. Отвляха Тодор Неделев. Еди, кво си? Викам, кво става, бе, човек? Аз кацам вечерта към 10 часа. Медии яко в това, на летището. Да. Аре, аз не знам за какво стана въпрос, човек, честно. И с майка ми и баща ми директно вкъщи, на другия ден ма викат в Ботев. А ние преди да заминем, пътуваме на Андрей Павлов в колата за летището в Пловдив. Да. И ние звъниме тогава на спортния директор. На Ботев в Пловдив. Да, и Андрей Павлов е пуснал на висок говорител на колата. Кой е спортен директор? Име ли искаш? Не ми е нужно. Просто дали има значение за историята, ако няма значение. Звъниме му. Това е истинска история напълно. Звъним му ние и Андрей Павлов му казва така. От Залцбург са изпратили самолет, отиваме до там, нищо няма да подписваме, отиваме да видим. Да. Казва окей. Тогашният президент на Ботев Юлия Попов, Андрей така му казва. А ние слушаме, защото е на висок говорител, колата. С майка ми и баща ми. Да. И му вика, ако трябва да се обада на Юлия Попов. Защото той е президент, така и така. И той вика, не бе, няма проблеми, отивайте. И това ти казвам, че вечерта се прибираме и всички тези писаници. Както идея, на 31-ви отиваме, а те, когато немците искаха да ме вземат, дойдоха 15 човека от Германия. Майц на опен. Докара ги един хубавец, един менеджер, няма казвам, той си знае кой е. А аз тогава си нямах менеджер, както идея, и в Новотел ще подписваме договор. И отивам с баща ми и с Андрей. Там. И Андрей му вика, ти що е злъга, че не сме ти звъняли тогава. И му вика, ама не е вярно, аз не това. Е, тогава за първи път, отколкото години познах, Андрей Павлов го видях да се ядоса, ама да се ядоса. Да. Минало за минало, все та, да са живи и здрави всички, кой каквото е направил, съм сигурен, че след КТБ-то са много щастливи. Ма той реално не е предал на директора. Нищо не е казал, да. Все едно, като са го питали, казал, не знам. Може мислиш би. Ли, че е там? Защото изведнъж толкова много медии да разберат от летището. Еми, изведнъж никой не знае къде съм, изчезнал съм. Статии не вижда ни човек. Според мен е това нещо. Те си казали, заминавай, и са си подготвили медиите да стане така. Сега... Предполагам. Точно за това нещо. В момента гадаваме с тебе тук някакви ясновидци. Не, аз с това съм на 100% сигурен. Точно така беше. Така че, както и да е, минало е, пак казвам. Да. И ти се връщаш, ти се връщаш в България. Случва се това, но къде се появяват Майнц 05? Те се появяват в Новотела да подписват. В Новотела, да. Както и да е, подписахме, обаче аз имах... Но ти не се ли вълнуваш, бе? Подписваш с отбор в Германия? Аз нямах желание никого. Аз исках да си я в Залцбург. Защото първо, аз знаеш, че моят стил не е за Германия. Германия по-силува, повече бягат, повече не е толкова... В Германия 2-3 отбора играят по-така футбол. Всичко друго е тичане, бягане, блъскане. Повечето са така, нали? Бях, видях за какво става въпрос. Гледал съм всички мачове, всички отбори. Паре, Мюнхен, Дортмунд, макс още един футбол. Говоря футбол. Да. Не, че, в смисъл, повечето другите е повече на бягане. Да. Физика, бягане. Аз заради това не исках най-вече да ходя там. И подписах договор, обаче имах едно условие да остана 6 месеца до зимата под най-в Ботев. Да, така беше. Нали, малко... Това си го спомням, върху. Да. Нали, малко да свикна вече тази мисъл, така и така, еди, кво си. Играх си ти за мое пак нещастие. Първи матч с Ботев. Штрак. Чупена костица на крака. 3 месеца. Почивка. Почивка. Точно декември месец, последните 2 матча влезнаха да играя. И си ме изпратиха за Германия. Ема, аз си го спомням и изпращането. Сберо е, да, последен матч. Да. Бях купил тогава 30 фанелки мои и след матч си ги свърлях по фенове. По това. Това не е ли странно? Бях купил 30 фанелки мои. Еми, що? Ми аз си ги взех, аз си ги купих и исках просто да направя на хората някакъв подарък. Е, худе, ма този отбор също... Не, аз лично си ги купих. А това си е твоя си инициатива. Да, с
казах на... Влизаш точно в казах на баща ми. И кажеш, извинете, имате ли тениски на... на, да, на номер 8 имате ли тениски? Чакай. Ама интересното е, че бяха Ильян. Всеки различен номер. Не. Размер. То... Да, бе. 10, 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 10
ден си хвана тениската моята. Да. До ден, сега, в момента играем заедно в Ботев. Двамата. Аре! Аре! Да. От това, което си хвърли в публиката, едно дете да, се хвана. Едно дете хвана, той тогава си играеше в школата, момчето, и сега играем двамата. Как се казва то? Митко Тонев. Аре, мите! Вчера прави операция му на хернията, дано да е добре. Да, аз същата операция направих, братле, от тогава нямаше лекуване. И сега какво правиш операция херния, ще продължаваш, няма ягоди. Къде знам, не съм правил, само това не съм правил, като цяло така че. Добре, добре, добре. Да. Отиеш ти у втората любов, Майнц 05. И какво става там? Което посреща? Какво се случва? Как? Отивам с брат. Дават ли къща, апартамент? Какво се случва там? Как третират тия хора? Отивам с брат ми, някаква къща не бяха намерили. Ама той е етаж. Ама брат ти да живее с тебе ли? Да. А, това е много интересно. Как се е навил? О, той само се тръгне от тук веднага. Е, това е значи. Да, и двамата. И слушай, какво става? Летиме на 3 или 4 януари 2014 година. Да. И кацаме във Франкфурт, но още сме в самолета. Самолета не е справа, викам на брат ми. Тук не ми харесва. Аз съм каснал от една минута, разбираш. Викам, не, тук не ми харесва човек. Връща ми се, не мога. Карайте към Залцбург. Там кого? Как се връщаш? Не мога да се върнеш, брат. Е, няма как, подписал съм, няма как. 4 години и половина. Къс договор такъв, откъсите. Да, отребните, тия са. Два месеца за телевизия и кабел. Както и да е, нали? Интернет и кабел. В началото беше малко кофти, че... Ема отиваш там на стадиона, някой посреща ли те треньора, кае ли ти нещо, отрежат ли ти място, братле, в съблекалните? Ама ти знаеш какво? Аз забравих да ти кажа, имаш случка преди да замина, декември месец, отидахме на последния мач на Майнц. А вие стоши да гледате? Да, аз вече съм подписал договора, найма, който ми още с Ботев. Да. И последния мач на Майнц, 20 декември месече беше, в Майнц, домакини. Да. И отидахме с Карасов и с баща ми да гледаме мача. И след там правят, след последния мач за полусезона, да, събиране на отбора, там всеки са женици в някаква така голяма шатра с ядени пиене, каквото искаш. И ние отидахме там, аз човек, стоя с баща ми, с Карасов, гледам, викам, какви сте хора тук, какво правят тук, човек, аз какво правя тук? Те се приемат от отбора. Както иде, там са базикат с някакви нови футболисти, пеят това на два и по едно време, защото той Карасов е бил в Германия и ми привежда, нали? И по едно време там собственика ли, президента ли казва, взима един микрофон и имаме нов футболист от зимата, така това на неделя. Представя ли бе? Пред всички има смисъл, аз си стоя, да, ама той е само отбора, няма фенови, няма никой. Не, няма нищо. И аз така стоя и си пие, по едно време си чува мибито и Красова вика, сега те представиха да знаеш, а викам, добре, ми хубаво, какво бе? Какво да изпея? И, нали, а тогава, знаеш кой беше тренер, знаеш кой има Зев Майнц? Кой е бил тренер на Майнц ли? Да. Не, кой? Томас Тухел. Аре, бе, бра! Да. И аз поне с него се запознах, дека отивах там в шатър, това е треньора, така, викам. Здравей, здравей. Да, съм. Викам да знаеш, тук няма да е бъде, но... Ще се върна до България да щупа една костица и идвам. Вие тук поне докторите са по-добри. Ама иначе като му представяха, целият отбор един след друг минаха, поздравиха му. Имаше ли тогава футболист в Майнц 05, който стара футболист? Real shit футболист. Както Рюдигер ми го показа Штутгарт. Чупо Мотинг. Ей, верно. В Байерн Мюнхен сега. Кариус. Ма Чупо Мотинг, той преди да стигне до Байерн Мюнхен, не е през ПСВ, през... През ПСЖ, през... Аз по ПСВ, ПСЖ, Шалке, през Шалке, Малке, да. Игра в Майнц, играхме заедно, това им предвид. Да, да, да. Играх с... Но Кариус, където го взеха в Ливърпул, сега в Нюкасъл, вратаря. Да, да, да. Суказаки, къде станах шампиони с Лестър. Имаше от Чили, долуски, от Колумбия, от Коста Рика. Те... Имаше много такива. Имаше един македонец, който наистина много ми помагаше. От втория отбор имаше един харватин и взеха под найем после един сърбин. Ма помниш и имената на тия? Те са Ичич. Да, той то си е легенда, Никол Чиновески, македонец си е легенда. Той там е 15-20 години в Майнц. Капитан си беше. Е, той очука някото начин. Да, сърбина беше Джуричич. В момента играе, мисля, че е в Сасуол. Те го взеха. Тогава беше в Бенфика. Една година е по-голям от мен. Откупното казвам беше 80 милиона тогава.
Откупна клауза означава, за да го купите без преговори, означава да даваш 80 милиона и не преговаряме. Плащаш и го взимаш. Да, общо взето. Световното на ден се събира. Еми, аз не знам дали е там, дали беше там. Не съм сигурен. Те нашите национали даже не гледат световното. Но взехме един харватин вратар. Да. Е, с него какво пиене беше, човек. Е, той ме научи да пия, казвам. Там. С него харватски вратар. Много готин. Много готин. С него по лагери, с него стаечка. Обикаляхме само с него. Ма той е такъв народен. Малко ми... Аз много харватски, не е като сръбски, между другото. Е, по-трудно го разбирах. Сигурно, да. Ама иначе... Абе, готино беше. Аз даже лека по лека почна да говоря немски, момчетата. Там, като кажеш две-три думи, си кей, така те гледа, вика, браво, еди, какво си, едно се мъчиш да таковаш нещо. Да. И по едно време бях влезнал в топ форма в Германия. Да. След контузия, защото аз, т.е. продават ма 6 месеца под наем. Контузия? Контузия, отивам там след контузия. Първите 6 месеца, докато беше Тухел Асъл, ми беше много тежко. И за тренировки и всичко. И то пък точно лятото Тухел си тръгна. Тръгнах си Тухел. Това е много сложно, като това е нов. И много кофти и стана треньора, който в момента е треньор на националния отбор на Дания. Той датчанин. Нямам никаква идея. Каспър някакъв си. Не, Шмайхел, това е вратара. Да. И наистина човек направих уникална подготовка. Играхме с Лацио, вкарах контроли гол на Лацио, вкарвах. Играхме с НТН контрола в Марбея. Те даже след матча в интервю, в тях някакъв френски си там в страница Левко бяха били казали най-добрият футболист на Майнц, че съм аз. Айде, а те не могат повярват, че аз не съм, че тогава не играех в Майнц. Това е след матча реално с Сен-Детиен. След контрола, да. Играхме с Монако, играх срещу Марсиал, срещу Фабиньо, срещу кой още беше там. 5 на 1 паднахме, поведахме 1-0, както и там в един дъжд, там вече къв дъжд играхме. Как не е бил? В Испания мисля, че пак беше на лагер в Марбея. В подготовките играех много и играех много добре. Даже идвали са футболисти от отбора да ме питат защо не играя. Викам, хора, не мога да ви отговоря, защо не играя. А те питат те, точно ти правеше бати подготовката, защо не играеш в мача. Имаше футболисти, немци си, идват и ми викат, честно ти казвам, няма немец в Бундеслигата с такъв ляв крак като това. Вика, честно ти казвам. Ливачката майна. И добре, това не ти ли дава надежди, че сега в следващия сезон ти ще се представиш? Човек, всеки път така надъхвам се, такова подготовка, всичко си правя окей, треньорите всеки много сме доволни, супер, това на това. И дойдат мачовете. И... При теб ли става нещо? Не, но аз после, в последствие разбрах за какво става въпрос. В смисъл последствие... да не играеш, искаш да кажеш. В последствие... Некой има по-добър менеджер от твоя. Договора ми, който го правят, българския менеджер, да. Аз не го знам. Те ми го направиха така, аз даже не знам какви пари взимах. Те са ми уредили пари всичко. В началото. Като подписах с Майнц. Да. И ти не знаеш какво влиза. Не знам нищо какво става в това. И се оказва, че в договора ми има на всеки 15 или 20 мача за Майнц. Ти беше към Ботев сигурно. Майнц трябва да плащат 200 000 евро на Ботев. На всеки 20 мача. При целия договор. Да. И аз викам, ти нали знаеш, че аз ако почна да играя добре, те няма как да те изкарат. То няма, да, как, ти, няма логика в това. Ти да играеш добре и те да те сменят. Ега ти клаузата. И според мен най-вероятно... Има натежава клаузата, защото ти ако играеш пълните 40 мача, които са 30 да в лигата 40, и в двете купи... Да не са говорим, ти купи... резерва да влизаш, те са броят мачове. Те е половин милион. На всеки 20 мача, да. Това представи си го, всеки сезон, примерно ти... Това ти набълва много трансферната сума. В смисъл не е била 3 милиона. Тя е могла да расте до края, на това. Ако на съм играл, да. Еми аз бях един от най-скъпите трансфери на този отбор, между другото. На Майнц? Да. Те по принцип са ми разправили, че там почти се свободни агенти под наем взимат. Много рядко да купат футболист. Аз бях 3 милиона и след като отидох аз, бяха взели един кореец за 4,5 мисля. Той им стана най-скъпи. Иначе бяха... Мали... И тук викам, е малко тежка надежда. И викам си тук, това на къла мая му стара, викам, толкова пари дават пък за какво? Нали уж това не е политика да дават толкова пари. Да. Нямам си обяснение защо така се получи там. Наистина. А не е да кажеш да не съм тренирал, аз съм дал не 100-200 човек, чест ти казвам. Нали? Честно. И добре да е. Аз съм разправил на всеки там, ако му видите как тренирам, как съм тренирал, нищо и сега тук в Ботев. Да. В смисъл, не че тук съм на 1%, ама... Аз там съм правил шпагати, където аз нямам шпагат в кариерата. Честно ти казвам сега. Наистина. Значи желание не е липсвало? Желание е невиждано желание. Да. Наистина.
Но хората почват пак говорят, ти като не знаеш немски, ти това, това нищо общо. Това е да, има ли смешно, значение, наистина. Това? Няма значение. Не, защото аз като отидах имаше хора от Япония, от това, където са 2-3 години, те паептен. Аз научих немски преди тях, къде те са там от няколко години. Аз вече след една година си говорих с... Сега, както двамата си говорим, така не мога да говоря, но да се разбирам с футболисти и всичките футболни термини, аз знаех. Ага. Което беше важно. Това, това ми беше най-тако. Ти това сега, езика да едно говориш. Интервю не можех наистина да кажа цяло на немски, няма как. Наистина, до такава степен не бях го научил. Но да се оправям със сигурност. Добре де. И там по тия немски стадиони, брат. Между другото, имало ли е стадион, братле, който да си... Да играеш, да кажеш, пак ти яки е стадион. Тук искам да играя. Човек, секс-семец. Бях в групата с Бара Мюнхен на Алианц Арена. Да. А там е... Аз точно това визирам. Тунела, натискат едно копче и то от земята и се дига и слизаш надолу под, под стадиона. Ти са съблекалните. А, тунела, е, така, ги изкарва тунела, на игрището. Дига нагоре и ти слизаш надолу под съблекалните са под стадиона, човек. Ега ти. Уникално. И ние тогава вече последен матч. Да. Ние сме се спасили. Бара Мюнхен с шампиони, викам, а тук сигурно ще му пуснат малко да игра. Да. От 15-20 минута излезнах, загрявам, викам, аре, бе, мамо, стара. И няма. Е, чак сега, те кога казват състава? Не, бе, говорят и матчът е почнал. И аз резервите си ставаме и загряваме. А, нещо нали? Се правите, да. А, тук ще бая да влезна на ритъм с тия. Викам, аре, бе, да влезна малко, те тогава Бара Мюнхен, Робен, Рибери, Мривери, всички там, човек, всички бяха там. И ги гледаш, копали. Ама искам да ти кажа, човек, че както и гледаш по телевизията, на живо са едно към едно. Не е да кажеш някой да е по-голям, да е по-малък, да е по-висок, да е, няма, да е не, наистина, всички си, всички. Между другото имаш един футболист някога Гатузо в Милан. Винаги ми изглежда много едър, нисък, набит. Съблече си тениската, нищо копа, една хърба, пич, такъв един, никакъв бе. Викам, добре, как така става тениска, изглеждаш, ще бати звяра, бе, брат. Стойка ли? Не знам, брат. Ми крака имат яки, беше... бе. Те и крака имат много яки там. Мали, гледах един подкаст, са, тук български ще му извинява момчето, че не мога да се сета. Как се каже, не бе подкаст. Беше му на гости Антони... И... Забрахме ето. Бе играл срещу немски, срещу Байрен Мюнхен. И разправя за тия футболисти от едно време там. Той с тях е играл. И вика, ти го гледаш, вика нормален човек. И вика, като излезне, вика, скъси тегащи. Вика, като го виждаш, вика, той има мускул и вика на места, дето аз не имам места. И вика, и си вика, са, то не мога го бутнеш, нищо не мога да направиш. Вика, нагоре, нали, така добре сложен. Обаче, вика, краката като на бикове. Значи това е. Имат, както кажеш, ти има и крак. Застава, бах, майката. Много ми е интересно, брат. Много ми е интересно какво е да влезнеш да се сбуташ с тия хора. Ти си щел да се сбуташ с кой? С Филип Лам. Примерно. Швайнщайгер, в центъра. Какво да се сбуташ с тега, братле? Не знам, не съм. Не можах. Какво да направя? Исках да, много. Това ми е интересно, братле. Гледал съм, и сега е на световното, футболисти, които са неизвестни футболисти. Еми ето ще ти кажа, играхме срещу Франция. Да, и Канте, това беше е сега. Канте по телевизията, като го гледаме, 1.20. Не е да кажеш някакъв як това, аз като ме видях краката. Да. Нали? Викам, мале. Говедо, тука, така ли беше? Тука говедо. И то, за наш късмет, па той рано се контузи. Че го смених. Погба игра ли този матч? Игра. Гризман ни вкара го. Дълъг ли е? Папе игра. Погба на живо да, дълъг ли? Да. Мен е причина човек, висок, който би трябвало да стане волейболист, не стана футболист. Чести казвам, между другото днешно високи, време в футбола, като ги гледам в европейски футбол, са много дълги, брат. А то Жиро кафе. Ей, аз имам един страшен проблем с този футболист. С този Жиро. Проблем ли? Да. Той проблем по-скоро е между мен и сина ми един ден. Бъдещ проблем е това. Имам проблем с този футболист. Ако един ден сина ми реши да разгледа футболиста Жиру, попадне на него. Така. И ако ми зададе въпроса, тати, този защо не е бил най-добрият футболист, играл в онова поколение, защо той не е бил заради... Меси, няма да имам обяснение, кои да му кажа. Той ще ми казва, тати, това е футболист, дето е първи, нали, той е играл в един отбор в Франция, дето... Шампион с френски, дето, с английски... Не само шампион с френски, брат. Той е единствената титла на тоя отбор. Я печели той. Това Монпелие ли бях? В, точно така, заедно с Христо Янев, бе. В Греново. В Греново. В Греново. И за първ път стават шампиони
и това е заради него. В първата му професионална година. Аз казвам, че това е на Франция голмайстор. Това е най-подценения футболист. После в Англия. После голмайстор. После в Челси. После в Челси шампионска лига ли взе? Какво бе? Да, спечели шампионска лига. После в Милан. Отиди си на мястото после. Да, и сега в Милан. Сега в Милан в момента едно, че станаха шампиони, брат. Той стана голмайстор за всички времена. За един сезон. Никой не е вкарал толкова гол. Той в момента вече има най-много голови за националния отбор на Франция. И за Франция има най-много голове. Е, как да обясни на сина ви, че това не е бил най-добрият футболист по това време? Еми, надявай се да не те пита. Точно това. Това ми е проблема с Жиру. Защото като му погледнеш статса и си кажеш, значи това вероятно е най-добрият нападател на това поколение. Но не е. Това е, както каза ти преди малко, това е най-типичният голджия футболист. Просто... Ма той е нападател, бе, къв да бъде. Еми, има един типичен голджия в нашия национален отбор Атанасе ще свърши страшна работа. Атанасе? Атанасе! Атанас Илиев, много обичам него. Страшна кривка е той. Обърнах за национален отбор. Кажи ми ти, братле. Спомнеш си, защото аз не знам кога е, кога си играл за пръв път за националния мъже, с кой сме играли? Кога е било това? Дебюта ми е контрол с Македония. Браво. Там. И как приключи това нещо? На новия стадион си спомням, че беше тъмно построен. 2-0 за тях. Иначе официален матч гости на Италия. Дебют. Говоря и като титуляр. Гости на Италия. Къде е бил? В Палермо ли казвам? Отрепахме ги. Това е с какво? Дания ли там? Швейцария? Това е с Грузия контролата. Грузия. А това е този цикъл? Да, шия ги от фол. Ти ги шиеш колко е контрола. Всеки път. А това е контролата преди групите, да, верно. Тогава не ги ли бихме ли не, шик, не, си, тогава какво? Имахме два мача Лига на нациите и трети мач имахме контрола с тях. Така беше. Кажи ми, как се чувстваше ти на първите ти мачове с националния отбор, братле? Притеснен, защото имаше... Еми тогава в отбора аз най-малък за първи път и... От това, което съм виждал като характери футболисти, Попето, Маноле, Бодуров, тогава не съм ги познавал. А те са в чужбина по това време? Ми не само, и аз за първи път съм викан. В смисъл... Кой те вика? Кой е треньора? Любо Пенев. Супер. И всички, нали, всеки... Те там постоянно... При Любо Пенев горе-долу са виха постоянно и същи футболисти. Те се знаят момчетата сега. Да. И отивам аз за първи път. И тогава в Ботев не беше треньор Мари, обаче той е предупредил Попето, че съм аз малко такъв притеснителен, да има грава. Да, да. И отивам за първи път. Ей, е, той нали горе, капитан на отбора беше тогава. Горе им разказах истории с Попето от училище и сега ти идваш тук и кажеш лишите неща с Попето. И аз ги знам тези истории. Някой. И какво? Не, това не, той не е темата. И, друга тема. Отивам и само ме вижда, ела тук, бе. И аз отивам и така съм свил ушаците и отивам при него. Как се казваш? Вика, как се казваш? Вика, колко гола имаш за това? Колко? Аз му казвам някакво. Колко асистенции? Браво, я така ме пригръща и вика, наши момчести. Голема кривка е. Голема кривка е. Не, той ми беше най-близкият. Това му е чара на него, брат. Уникален е, аз... И хумора му е добър. Хумора му е добър. Закачки винаги. С него скучен момент. Много ба съм няма, че мога да имаш. Абе, в националния отбор е готино, защото и... Повечето момчета са пичове, има колектив, има нали, настроение. Какъв колектив има? Бият ви като камбани, бе. Е, сега ти говориш последните години, сега аз ти казвам по това... Да, като кажа това по това време. Когато ме викаха за първи път, айде. Когато ме викаха за първи път, тогава се... Да. Повечето футболисти играеха в чужбина, в хуй отбори. Ти тогава... Какъв беше отбора? Той Ники Михайлов беше в Твенте, Иван Иванов да, в вратар на годината, вратар. Партизан Бодуров в Фулъм ли беше, къде братята Миневи играеха. Да. В, мисля, че Веско един, беше в Турция. Горе, другия беше в Левски, когато ти си може, да, тогава. Може и тогава. Влади Гаджев играеше много силно, да. Дяката, Бадема, Манолев чужбина беше, Гошо Миланов, Сашо Тонев, Рангелов, Бандалос. И добре, това не е ли състав дет става да се класира за нещо? Еми... На косъм беше при Любо Пенев, между другото, да ти кажа. Да, той имаше после много скандали там с БФС-то, той почна тази война. Абе, да, бе, човека, ма ти като се замисли сега... Сега... Той каза, че на него са му налагали футболисти. Кой? Пената каза, че му налагат футболисти и мнения не, и... Не знам. Това е... Не... Редно ли е в футбола? Смисъл, имат ли право хората, които управляват
това нещо да казват, и ние смятаме. Еми като цяло, като си шеф, мога да правиш каквото си искаш, деца казва. Ама правилно ли е? Ти можеш да правиш всичко. Ами дай да ходим да играем на полените, понеже ако, сме шеф. Ако футболиста, който иска да налагат, е добър, значи окей. Ама според мен, като цяло не е правилно да се бъркат в работата на треньора. В смисъл, сега всеки си има... Ти не си тук, аз не ни вълнува. С теб не говорим за политиката в футбола. Това не ни е бе. Мема вълнува, копале, твоите усещания в тия ситуации. Какво е да облечеш тази тениска? 8 да носиш. А, не, в началото не бях. Значи искам да ти кажа, че докато... Не, докато почнах да игра с 8 номер, аз съм играл 23, 22, 17, 12, 11... Е, бас. Горе-долу от вас. Има ли някаква, има ли някакъв повод в тия номера? В смисъл, аз съм чувал, че просто, са своевремен. Не, просто знаеш как е. Понеже като почти всеки лагер викат, що годе еднакви футболисти. Да. Плюс един, някакви двама нови. Всеки си има номер. Ама и, от клубния или по принцип си има от тия, които са останали? Всеки, не, не, всеки си е избрал някакъв номер точно, в националния отбор и той си играе с него постоянно. Да. Сега, примерно, да кажем, аз докато съм бил контузен, като не съм в национален отбор, някой друг играе с 8 номер. Ако ме извикат мен, си го дават на мен пак. Да. И той е така. И той е още от преди години си е така, в мъжкия говоря. Да. И аз тогава още взето, като съм нов и някой футболист не е викнат, аз неговия номер играя. Така да. Беше. И добре, да накрая, как стигна до този номер? Ми чаках... Защото този номер е емблематичен за български национален. Е, ми бях казал вече на домакина, че... те спряха да, да викат Рангелов, когато не го спряха вече да го вика, защото той играеше само с 8 номер. Да. И като спряха, и той даже и попето му беше казал, вика, давай го вече на Тошко 8 номер и оттам нататък. Защо попето казва на Рангелов какво да прави? Не на Рангелов, на домакина. На Рангелов ще казва. И аз викам, да, това се очудих. Е, не, сега попето му питаше с кой номер, така, така, той мен много си ма гледаше. Значи попето си е бил ментора в тази група. Еми да, беше най-забавният, най-много базици фърляше. Сваляше ли напрежението, когато има напрежение? Ми да, често казано. Ама той моли да кажем, че той е бил освен лидера, той е бил и такъв... Не знаеш как има в групите, в групи от хора, като в класовете. Има, има образи, има примерно този е клон, този е зубъра, този е... Да. Да, не има разбрах. Ли такива в отборите? Има ли такива? Знаят си, е, той е смешния от нас. Да, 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 знаят си. Знаят си кой са базика, кой е сериозен, с кой не мога да се базикаш, кой е винаги... кой не говори, кой не говори, кой не излиза от стаята. Има всякакви. В смисъл... И в националния отбор, когато ти си бил по твоето време, което беше сега, кой е бил така затворения? Дето, не го знаеш, бе, къпе, приятен ти, има той па затворен тип. Мълчи си. От сегашния ли? Е, да, сега бяхте то цикъл. Еми, Радката Киров е по-така затворен, ми че е много готин пич. А от първите цикли, в които си бил? Предполагам, че това си бил ти. Може би в началото. Ми, не знам. Да, стоях си повече в стаята, честно ти кажа. Да, да. В началото все масаваха с по-такива... А с кой си бил в стая? Ми, в началото бях с Венци Христов, като го викаха. Сменял съм, да ти кажа. Първите... С Владо Стоянов съм бил в стая. Е, брат, това е най-добрият вратар всички времена в България за мен. Владо Стоянов. Ето го! Ето го! И вели немски. Попето. Невероятен футболист, брат. После вече последните няколко години с него. Това за мен е най-добрият футболист на това минало поколение, дето си говорим с теб преди малко, в което ти си влезнал накрая му. Това е най-добрият футболист. Дали, или... да, за мен е, аз съм къв съм, аз съм зрител, аз не съм не правя анализи. Игра 12 години в чужбина, игра 10 години поне в Русия, може би. Отиде в Спартак Москва, точно като ти той станаха шампиони и вкара много важни голове. Той е магиосник, между другото. Той има стана капитан неща... после в Ростов. В смисъл, аз това винаги съм казал, че за мен няма стари и млади. Както можеш, всеки казва. Не можеш ти, нали да. Така? И... Аз мисля, че имаме ли футболисти български, които играят в чужбина и играят, те трябва да са национали, за мен. И добре, сега имаме едно момче в Интер. От нашата школа? От Ботев Пловдив. Моли, помогни ми си името. Никола Илиев. Да. Никола? Илиев. Илиев. Оня ден колко гола вкара? 4-5. 4 гола мисля, че вкара. Той е за Юго. 3 или 4. Да. 4 мисля. Е, добре, бе, 4 гола, брат. Сега са го взели с мъжете. Да, бе, ме, той виж, че новият тренер на националния отбор го вика вече в първия отбор. Да, много се зарадвах. Да играе. Не, аз
Виж, аз се радвам. Смисъл, като има млади момчета, които... То беше ясно, че трябва да са... Трябва да има ново... Нови футболисти трябва да има в тази набор. Млади, свежи, по-такова. Има някой вече, където и на години вече, които... Сега в това... По-рядко ги викат. В този национален отбор има... А, аз, като сме го гледали с Мони, като сме ви гледали мачовете, и съм оказал и на него, според мен е в тази линия, където си ти, там трябва да играе един, още един футболист до тебе, защото според мен вие сте двамата най-креативни в... Изобщо в нашата група футболна, не само в националния, в момента, в първа лига ли се казва вече как е. Това сте двамата най-креативни, от които не знаеш какво да очакваш. Удар от всякъде, изпълнение на фаул, придвижване, поглед. Вие двамата сте най-креативните и това според мен е Доминик Янков. И аз много искам да ви видя да играте заедно. Обаче той кисне резерва. Еми беше контузен доста дълго момчето. Да. По принцип. И аз много искам да ви гледам заедно. Брат, за мен това е кеф. Аз като го гледам Доминик да влиза и в Лудогорец, винаги съм такъв и съм бил такъв, ей, то ми прилича на Тошко чисто от това, че мога да изненада от всякъде. Ти смяташ, че сега ще стане това, но не, ние сме в средата на игрището, това е Тошко, ние сме в средата на игрището и аз съм тук. Окей, що да не бие от тук? Бум гол! Разбираш? Ето това е... Да, ти си, Копеле, мега изненадваш това отношение. Не знам как си изградил това самочувствие да го правиш, защото според мен това има някакъв повод за самочувствие. Да играеш с тази фриволна си свобода. Абе, ми в началото, като почнах и в Ботев и това, имаше, и особено и в Майнц, в началото, примерно аз не... А, ето, това с Ботев Око. Какво е това дук? Просто някакво... 2 на 0 срещу Берове, сега Ботев може да поведе с 2 на 0 срещу Локомотив. При почти същите обстоятелства. Неделев прехвърля! Ох, какво попадение на Тодор Неделев! Мартин Луков е безпомощен! Невероятно изпълнение на Неделев! Предния ден на тренировката се базиха ми с Вутов, защото свърши тренировката. Не, слушай! Свърши тренировката. И всички се прибират и с Вутота сме останали на терена. Да. И си бием, и си ритаме топки, от аут я ритаме. От аута? От аут ритаме, кой ще закара по-далеч. Да. Изпраскам сигурно към 20 топки, надоляха краката. И му викам, брат, спирай, утре играем с Локото. Да, е умачи. И стана човек. Център. И нещо се базихме, нали, сега представя си утре нещо на матча и виж какво стана човек. В смисъл... И викаш, а ти шо се не извиних за аз вчера ги ритах? Аз съм имал... Имах няколко мача, по принцип съм пробвал. Не мога да оцеля вратата, ама виж в точния момент, когато трябваше. Аз това ти казвам. Ето ти е изненади, брат. Ето за това говоря. Това е... Това е поведение на футболист. Виж, а ти това може всеки да го види. Въпросът много... е дали ще има самочувствие да ритне. Е, това ти казвам, човек, който има много вяра в себе си, в поведението, в момента. Вижда момент и казва, бата, това е момента. Вярваш в момента. Не, виж, а тя дали ще влезе, да не влезе. Просто като си, ако решиш да си я биеш, си я би. Кво ти пука, дали ще вика треньор, миньор. Защото много че... хора има, може би виждат. Кома ги... Кирил Акалски или вратар? Не. Сета. Знаеш какво? Спомням си, отиваме ние да снимаме това Let's Drill. И идва вратар ви беше... Той сигурно още е той. Янко ли? Не, Янко вече е в Пирин. Янко пази тогава. Янко пази на Дрила. Да. Но после на интервютата дед правихме. Аргелашки? Аргелашки беше. И си спомням един такъв разговор между Аргелашки и Тошко. В който Аргелашки вика... Некак си стигнал от там, че той моя ритм е по-далече от него от аут. И Тошко вика... Можеш, ма друг път. Мо. Ай, вика, се не пробваме, вика, да се не срамуваме. И така и приключи тоя спор. Гледайки тоя фал, да, гледайки това дори не е фал, да. Гледайки това положение, Аргелашки, Тошко. Не, той от земя няма как да ритне повече топката от мен на 200%. Не, казвам ти. Знаме като се прибереш, бац. Със сигурност... Той ще ритне повече. Ако двамата ритне от ръка, той ще ритне повече, защото сега вратарите имат по-така техничен удар някакси. Да. Аз ще изпраскам нагоре сигурно. Аз няма надалеж да изпраскам от ръка. Но от място, това е дет сме го снимали, Let's Drill. Това дори не знам какво пускаш. Това да не е където излез колело. На школата. Това сигурно излезе с колело. А помниш ли на кой е това колело? Да бе, как на охраната от двойка. Да, решихме само етапиме. Тогава беше много забавно, между другото. Беше много забавно това нещо. Добре. Не, връщаме се на националния, брат, защото на мен това ми е интересно. Тази част ми е интересна на националния, защото тя там...
За малко щеш да паднеш тук на завоя, между другото. Гледай са. На 2-3 пъти. Оп! Приличам на... Не, още. Приличам на мечка да кара едно колело. На циркова мечка. Гледай. А каква музика бяхме служили, слушава ли си? Пълна, пълна. Ева ти приключението. Не, не, статистическите данни не ни трябват. Е, зае, зае. Добре де, дай, връщам се на националния. Добре де, сега като почват тия цикли, смятате ли, че мога да... Ти като футболист, не като там управа, мислиш ли, че мога да се класирате за някой форум? Но не строителен форум от тия дет майка ми прави, и футболен форум. Аз винаги вярвам. В смисъл, ясно е, че хората вече са изгубили вяра в какво ли не. Има и хора, които напът... Има и хора, които подкрепят, но повечето... Точно, на мен ми е много добре. Така, честно, ако трябва да съм честен. Това ми е много добре. Ей, оса, ако бехте отишли вате в Катар, ще имаме тук да се едосваме. С кой играете, да се не спи, да се вълнуваме. И то няма през нощта мачове, па да не се не спи. Ми, то се не спи, а тия, дето имаме деца, дето легат в 8, спим. Ние ще ако играем в 5, спокойно. Еми да, ама пак напрежение. Щех да чакам мача, ще се вълнувам. Пък, какво те интересува? Ще играят ли да нашите? Там. Ако па ви бият, айде, почва са ядове, са едосвам. Да, бе, то да си на голям форум хората. А сега гледай, какво ми е добре, брат. Вас ви няма там, мен ми е спокойно. Веде, гледам без напрежение. Нема, не ми създавате проблеми, радиш. Ти не си футболист на национал, да викаш, че те е добре. На нас ти не е добре от сумата и време. Еми, връйте тогава на този форум! Разбираш ли, иначе на мен ми е добре, ако продължавате така, защото не ми създавате допълнително напрежение сега за матч. Аз достатъчно напрежение имам през деня. Ако трябва сега да седна, а гледам некой матч, брат, от нашите па се вълнувам, ще бивам и ще паднем. Ти пък, става много напрегнато. То и това трябва дето... да ти е готено, ако идем на такова. Какво пък да се напрегна? То ще е колко години. Ще се напрегам, маните. Седите си, тук не можете никъде, брат. Аха. Така добре. Не едете, само правите проблеми там. И БФС, моля ви, вие направете нещо. Ако има как е сега понесетоното за Америка, Мексико и Канада, има повече вариант, да, има повече вариант да отидем, моля ви, измислете нещо да не ходим. Това си истински проблем, ще се напрегаме, ще се вълнуваме. Не дай си Боже да играят тези мачове, треги гледаме ви там по някакво неразумно време. Само проблеми ще ни създавате. Седете си тук. Така по-добре. Повказах му. Майтапа са, брат, майтапа са. До някъде. До някъде страда, но не знаеш, че това е пробито през такова. Просто ни е криво някой път, ама какво да правим? Какво стана с този Гибралтар, бе? Тия там сигурно като сте катнали на летището, това персонала, дед ви е свалил багажите. Те са работили и те работят на летището. Не ми се коментира това матч, честно ти кажа. Бах ти матч. И кой беше следващия матч? Грузия. Стигнали до матча с Грузия? Какво стана там? Кацнах в Грузия, да. Кацнах в Грузия. Кацнах. Кажи ми как стана целият ден? Тръгваш ти за Грузия. От Грузия от Гибралтар до Грузия полета беше към 6 часа и нещо, мисля. Майко ми. Пошторяхме в това. Както и да е, каснахме колко беше, към 10 вечерта или 9:30 ли. Една валеше дъжд много и аз даже писах на моите приятели, викам, сега сме кацнали, чакаме багажа и викам, тук как вали. И качваме се в рейс. В двата рейса, защото ние с два рейса пътуваме, половината в единия, половината в другия. И аз съм в първия рейс. Предния, искаш да кажеш. В движението си на този. Да, на предния рейс, да. Т.е. съм най-отзад. Да. И си говориме нещо. Пътуваме към стадиона, към хотела. Ние винаги пред нас има полиция. Чартер. Чартер, с ескорт. Да. И бе, по едно време то отзад така не мога да прецениш. Аз ти казвам, аз единственото, което помня е, говорим си отзад и се събуждам в болницата после. Минало е всичко. С кой говориш? С кой си там? Ми аз Деспода, Гошко Костинов беше, Недялков и Чочката Миланов и си говориме нещо. Какво си говорихме, не знам, ще изложа. Абе, нещо с лафите се. Да, да, нещо се легавим ли, някакви глупости пак си говорим. Просто ти, да. И аз вече се събуждам в болница, всичко. В смисъл, събуждам се и доктора на нашия национална отбор ме гледа. Говорим, нещо, говорим с такова, ама аз, нали, като събудих съм си всичко окей, създание, просто не помня нищо от самата, като ама нищо не помня. Ама това след операция, след колко време си бил в безсъзнание? Значи, като става катастрофата,
Тоест, той Киро ми обясняваше, че вика първия момент. Да сподели това. Да, Киро. Обърна очите, вика. И вика, аз се притесних много. И по едно време вика, обаче, пак прогледна нормално, обаче вика нещо много взети, че кръв от главата. Ти се ударил в прозореца отзад. Да, аз се удрям къмшичен удар. Права. Мъжена ти вика, че не е така. Не, къмшичен. Да. Къмшичен съм. Да. Седалката и обратно. И по спешност, с опасност за живота. Е, басишит. Викат най... Оказва се пък в Грузия, че е един от... Т.е. най-добрият доктор на... за такава операция, едва ли не. А той оперирал какво беше от доктора... Министри от министър нагоре. Той оперира само такива хора. От министри нагоре. Да. Като на Шумахер. Да. Същата като на Шумахер ми е едно към едно. Само, че при мен бързо действа всичко. Се случва. Да. В болницата и... А пък... Доктор на националния отбор с мен в линейката бил. Uh-huh. И те му казват там, вече отиваме до болницата и сестрите му казват спокойно. Вика, едва ли не, че не е толкова... Ще го закръпиме и се прибират. Да, все едно не е толкова вау. И обаче доктор вика, аз вика, като видях, вика как изглеждаше. Вика, се притесних много по едно време. И вика, директно влезнах в операционната. Исках да видя за какво става въпрос. И само разправяше, само като видях доктора, как почна, за какво става, смисъл как почна да работи и ми беше ясно, че смисъл майстор не виждам. Че си в добри ръце, да? Абсолютно. Смисъл доктора разправя Бочев, като го видях как почна всичко и вика се успокоих веднага. Черепно-мозъчна травма. Да, това го знаем от медиите. Черепно-мозъчна травма. Но какво? Има ли засегнат артерията? Оттам е кръвта. Засегната е артерията. А нищо, няма никак, нищо в мозъка. Не. Удар от в черепна... Не, то 100% има удар в черепна. Ми не, кутия, в смисъл, че на мозъка нищо не са. Смисъл, те коста. Са... Проблемът е в коста. Така ли? Зашили съм с три копчета и доктор е направил така, че не ми е сложил пластина, защото нямаш да мога да игра в футбол повече. И ми е зашил три копчета, имам се. Ти кога Титания пита? Ви. Кога пита, ще мога да играеш в футбол? Веднага. Ма, фак. Ти знаеш, аз спомням всичко. Аз като се събудих, защото събуждам се и на другия ден е матча с Грузия. Да. Аз директно питах доктора, аз може да гледам матча. А те нали си такова знаеш, телефони ми, колко време там, брат, не ти дават нищо такова. Аз ти бях писал, ти сигурно си бил в безсъзнание, като съм ти писал аз, тогава. Аз тогава не трябваше да се вълнувам и те нали са извън Европейския съюз. И вече, като ме преместиха в нормална стая, казаха ми вече, че моят приятел ще дойде нали при мен. И... А тебе те докарват от България, така ли? Ти тръгваш? Тя с самолета, да. Тя е още една наша приятелка. Мога ли да питам нея как се е чувствала тя в такъв момент? Как... Ти как разбираш? Може, ама не те чувам там. Можеш и тук до точка едно сточе да дадеш? Или не искаш? Не искам. Би ли по-високо казала? Да, ами Георги Костадинов ми се обади и ми каза, че са катастрофирали, че Тодор, единствено Тодор е пострадал и пътуват към болницата. И че е тежко. Те питали как са пострадали? Ами катастрофа е, че се де факто се ударил втори автобус в първия. Да. От неговата страна, от ляво. Mm-hmm. Затова само той е... Пострадал. И как да се чувстваш? Паника ви изпитали? Аз отидох до спешната. Получих нервен и ти? Бах ти този ден всички. Ами 160 на 100 на 110 кръвни. Да ти кажа, че приятелят ти може да не оцелее, как може да се чувстваш? То аз се чувствах зле, бе. Какво става за хората до теб? Аз се почувствах... Ей, не бяхме ли заедно? Нещо бяхме някъде, бе. А? Някъде пътувахме нещо. Защото аз съм постоянно в бус, постоянно пътувам. Но това мен не ме приснява. Ние сме в ръцете на Симеон, той е много внимателен шофьор, но това не е проблем. Проблема е, че като разбрахме, че точно на тебе се случва, и аз бях такъв, що бе? Що, нали, не, че бих казал, аре, да е то. Да е друг, нали? Да. Но съм такъв, защо? И тук има някаква друга история, брат. Която, според мен, те първо се разплете в живота ти.
защо това се е случило така и то на тебе. Аз вярвам в тези неща. Вярвам, че това е част от някакъв голям сценарий, братле. Ти... Добре. И ти какво? Звъни на вашите, звъниш. Какво случва? Какво предприемаш? Какво ти позволяват да направиш? Аз имах... То там, нали, извън... Еврото, да. Точно едно обаждане. Аз се обадих на нея. Добре съм такова. Тя ми каза, утре идвам, така. Обичам те, това мова. Да. И затворих. И то ми свършиха, и то в болницата. Аз си не мога да гледам, де. Майко. И аз си не трябваше да се вълнувам, така и така. И като цяло... Не гледа мача с Грузия? Не гледах мача. Ама разправях после, в 8-та минута целият стадион ставал, станах една се, минута да. мълчание, не, пляскаха там. Не, ти си бил умрел, бе. Една минута пляскаха, да. Да. Така беше. Подариха ми една тениска. Грузия. Неделев пише на нея 8. Виж как се отнесли хубаво към тебе. А всички много в болницата, всички бяха сестри, мистри, топ честно. Истина. Само да не ни бяха били 6. С 6 гол. 5-2, да. Щях да имам още повече симпатия в този момент. Аз повече не искам да стъпя в Грузия пък. Смяташ, че това е причината? Не, просто... Не, смисъл сега, то това е явно някакво изпитание, където и през него трябва да мина. Сигурно, казвам. Това е ясно. Въпросът е, че аз някъде, където ме е станало нещо такова, не искам да се връщам там. А може би, брат ми, може би точно това е... Трябва да конфронтираш това. Трябва да отидеш там. Може би пък точно това е част от урока. Знам, че това ще тежи някакво безумие, брат. Това е... Много път самолет, мен май страх. Да, бе. А като трябва да ходиш за Залцбург, та не е страх. За самолет. Аз където и да ходя, май страх. Повярвай ми. Много май страх самолет. Добре, ми се налага постоянно. Добре. Знаеш какво? Гледахме видеото, това освен тази снимка, има видео как пристигаш. Мисля, че пак бехме с тебе двамата. Да, пак бехме. Да. И гледаме това и аз му викам, да, точно така, с тебе бях, защото викнах, ела, намерих видео на Тошко, ела. И седнахме и гледахме тук как слизаш и се прехвърляш в линейка, мисля, че те чакаше, се прехвърляш линейката и се сака. И... Това е раница, май. Сраница трябва да. Абе... Па може и сака, да. Абе, мисля, че беше някакъв сак, бе. Е, аз няма сак, как да си носа сак. Е, значи тук още не помниш. Не. По принцип помна, но няма да ми дадат аз да си носа сака от самолета до това. Някой ми го е занесъл друг. Аз съм страница, това ми е раница. То беше самолета, линейката беше до самолета. Да. Той беше с очила. Да. Искаш ли да ти покажа снимка как изглеждам от болницата? Да, просто ако му я пратиш на Дули, той е с iPhone ли имаш? Да. На неговото я прати. И да ти кажа за този случай, брат, за тогава. И го гледам аз това, как слизаш, и викам, я да видя сега. Ето го това. Ето, виж. Ето това видео намерихме. Дули днеска си звяр, братле. Раничка май, бе. Раничка. Неква раничка нос. И е тук и аз гледах дали ще поздравиш всички, брат. Исках да видя дали ще поздравиш всички. Не знам защо. Така бях. Бях такъв... Тошко, сега ще обърнем внимание на всеки. Или ще бързо да се прибере при техните. Или какво ще стане. Ма ще видиш какво става. Всеки един, брат. Поздрави всеки един. Това, къде е? На кое летище е това? Бургас. Слушай да те разправям само. Връщам се, тръгваме от Грузия с този малкия самолет към Бургас. И Бочев беше с мен, да. И вътре в самолета имаше още един доктор, но той е такъв млад. И те се знаят с Бочев и той вика, разбрах още преди да излетим още в това, разбрах, вика, че те е страх да летиш, викам да. Искаш ли да ти сумем, вика, един абокат? Викам, слагай. Да. И слушай, какво става. Да. Точно излита ми и вече, нали, трябва това, да... малкото видео. Да. И? Да забър... Самолета, нали, се изстрелва, за да излети. Да. Пуска нитрото, деца казва. Нитрото, и аз само, оле. И само доктор, чакай. Бам, една...
в абуката едно добавка. И аз е така само стоях. Минава действието след колко време, леко друсни, викам, оле, оле, бам, още една. Пътувахме 2 часа и половина, ли какво беше? 3, сигурно 4 ми заши. Те, толкова ли страха? Ама аз първият път му викам, ай, докторе, ще заспали направя. Викам, давай, пропивам, да. Вика, не бе, не бе, само вика, ще направо във въздуха, ще си не си. Иначе ти за самолета, ти още по-висок. А ти летиш над самолет. Бе, той ми такой, аз супер. Ма то наистина как те отпуска това и по едно време дай шах да заспа и той пък доктора вика, да ни заспиш, вика, не, докторе, не, не мога. Мале, мале. Е, това е за да не се вълнуваш. Е, кой е това? На кой е тастинг? Моя. Това ти ли си? Бате, ти си... Те в Грузия, между другото, имат такива. Такива, ти си грузинец. Ще покажа още една, ама... Годжи! Не, извиняй. Ще покажа още... Ще покажа... А, бе, ще покажа, стига, бе. Бате, от тока, бе, да видят хората, бе. Е, на който не му... Да не гледат. Е, ма точно, това са изпитанията на живота, брат. И сега от тук нататък виж каква прическа. Супер си. Много хора ми вика, че ми ходи повече. Така. Кът, да, нали сега така си ги правят. Вие погбай тия. Баде, ма те сте разрезали така или така била цепната? Не, отворена е това цялата. Така са била цепнала главата. Ей, това тук съм от парченца, явно съм застърган. Да. От стъклата нещо отстрани. Той направо ми е такова. Отварял ми е направо, няма как. Значи, Киро вика, ти си отвори очите. Киро, а Киро преди катастрофата е казал, блъска ми се. Или блъскът на. А то усетил. Ама аз човек, е видял, този явно за секунди и аз както си говорим, нищо не съм разбрал. Абсолютно нищо. Сигурен ще е къмшичен удар. Да. Това изглежда като да си седел и така и си говорил с някой и от тук да стане номера. Ми даде, те оттам ме удрят, аз тази част се удрям и като се връщам и той се е тази част вече ми. Аз, защото я накарах да ми я стима и викам, ма толкова ли ми голяма рана? Аз не можа да повярвам. И викам, бах, това е тая рана. Аз мисля, че е много по-малка. Бате, това е огромно, бе. Викам, бах, мамо. Еми, преживял си го, братле. Да. Силен си, виждам и в момента как след такова нещо разказваш, как са ти давали някакво успокоително в самолета. Аз нямам. Ти си нямам, много плене. Положителен, много позитивен образ, братле. Това е... Има... Е, бати волята за живот, дете имата. Наши хората след такива неща, брат, се депресират, затварят се, умират от страх тройно повече, стават по-внимателни. Не само с това, няма да пресичат улица. Ти знаеш ли, че на мен... Еми, ти знаеш ли, че толкова... всеки втори ми вика, няма да стоиш на отзад пак. Викам и защо? В смисъл, викам, аз ако стоя в средата, то мога да стане в средата пак, толкова е писано. Виждаш ли, да, ти си... Не бе, аз си стоя на отзад, това е писано, няма как. Ти си там. Аз съм си там задължително. Даже тя ми се сърди, вика, няма да сядаш там. Чули му? Викам, добре. Не слушай. Точно аз се прекланям пред тази воля, брат. Това е убийство. Нямам... Може би и това е разликата. Това в теб е направило разликата. В ония въпрос, де ти задавах, дали е имало някои, които са могли да станат футболисти, но нещо в тях е липсало, а ти си успял. Е тази воля, братле. Тази воля за тия работи, за... И факта, че не те е страх от това. Аз като знам колко контузии имаш, нали, тук последните сезони, някой само от това биха се разочаровали, биха казали, знаеш какво, аз ще стана хамбалис. Аз... Обаче не и ти, брат. Ти не. Ти чакаш и сега се върнеш в... Живот и здраве, януари трябва да почвам. Аз вече повече от месец тренирам наравно с отбора. Просто съм с каската. Нито ме е страх, нямам проблеми. Сега тук съм с шапка обаче. Да, ти сега имаш такава каска като на чех. Да, каската я слагам единствено вече като игри, единоборство, като има. Като имаме някакви загравки. Това още не си я слагам, защото много ми запарва главата. Много се ме изпотява. Иначе е удобна, лека е, няма проблеми, нали? Свикнал съм си с нея. И живот и здраве си почвам. Даже аз исках още по-рано да играя, ама казаха, няма смисъл за 2-3 мача да... По-хубаво януари нормално си почни всичко и... Какво толкова ти се играе, Тошко? Не играли са? Много ми се играе. Много ми се играе, казвам ти. Кое ти харесва? Хубавия пас? Хубавия гол? Кое... Енергията вътре в игрището, тичането, надпреварата? Какво така кара да се върнеш? Кефи, ще стане смешно. Що да ми стане смешно? Бъде? Всеки си има такива неща? Не, те всички ти, където ги зареди, да, топката, подаване, удари, голови, да ти мириши на тревата, всичко... Да мириши тревата, да усещаш. Да, ма излезе някой чужденец да го напсувам, е, това ми липсва, казвам.
на български. Един такъв гол минали сезон. Една топка, ти не, не, една топка тръгвам да спринтирам, не ми я подават и се изнервям. Нещо, дигам ръцете и се обръщам и топката пред мен и ярите ми вкара гол. Ти, а, че, оп, о. Ама нещото аз, нали, нещо пак е така, взех да ръкомахам, аз специално това правя. Само ръкомахам това на два и по едно време, как се обърнах да видя какво става ситуацията, то се оказа, че топката е пред мен. Ето тя, и си ритнах. И си я вкара. Вкарах я, да. Ето как ги вкарва нашия. А, топка, ритъм, не, гол. Не, не, то... такава беше ситуацията в случая, между другото. Ето я, тук си с каската. Като чех. Каската, ама не ми е удобна, само е тук, къде се залепя. Отдолу и може би няма да я залепяме, ще си игра така. Тя има отзад да се връзва и си ми стои стабилна. И най-вероятно... Колко време трябва? Биеш и... Не знам. Еми, що... Поред зависи. Трябва си си и с нея. Според мен принцип, удар не е добре да имаш в това. По принцип очаквам живот и здраве, като ми зарасни коста. Да. Има да период, дали ли са ти? Примерно 3 години, не. 5 години. Ми... Не, доктора го питах, вика, при всеки човек е различно. Ма тя може да расне след футбола. Може, може. То затова по принцип сега с нея трябва да игра, защото напълно още не е на 100%, поне да му предпазва. До кога ще играеш? До 40, ако мога. От тия футболисти ли си, да? Дето... Не знам, човек. Иска ми се. Зависи вече. Хората казват, че след 30 години ставаш още по-голям професионалист. Който иска да, да играе по-дълго време, трябва да още по-да... Така съм чувал. Да натисне след 30, да натисне. Еми не само вече, там 34-5, то е ясно, ама... Повече много... сън, храни, мръвни, нормално много, всичко. Да, трябва много неща. Вече режим. Най-вече, да. Съния, да имаш отношение към ставите, защото вашите, на спортистите, професионалните спортисти, то спорт не е за здраве. Те смятат хората, че е здраве, но с професионалния не е. На колената трябва на всеки 6 месеца да си бия смазки в колената. Защото... На коста деца... Да бе, в самото колено. Течност ли? Нямаш течност? То не е течност, просто да ги държи. Да, смисъл, правиш го превентивно. Да не са, да, да не са протрия, защото след време ще ме удари в кръста най-вече. Така. Да, да. Е, ами хубаво, аз сега даже живот и здраве, като почне януари месец, преди да почнем, отивам в двете колена задължително. Ако сега дойде в фърта чужбина, шиеш? Да. Верно. А искал ли си да играеш в друг български отбор, братле? Да, не. Не питам кой. Не. Не си искал да играеш в друг български отбор? Ми, откакто съм в Ботев. Откакто си втория път или първия път? Без значение. Искаш да играеш за Ботев? До когато ме искат, по принцип. Вече, да, ако то кажат, не трябваш ли те искаме, тогава вече... А и в Ботев, врат се, пак и Ботев. А там пък какво пие? О-хо! Там и без харватин ще научат. Да, бе, поне си в Ботев, какво ти пука? Да, били играл в български, друг български отбор. Има ли си оферти от други български отбори? Некой усмелил ли се да каже, айде им взем Тодор Неделев на тия от Ботев? Не знам, човек. Смисъл... То сигурно пак не е стигнал идват от теб. Си, да. Идват си, има си оферти, сега, последната година, там две, след тези контузии нямаше, но от ЦСКА и Лудогорец имаше доста години. Мисля, искали сте преди това? Да. Просто не исках. Беше си ми хубаво и отбора и всичко. Вкъщи съм си, приятели всички тук и може би и заради това и свикнал съм си. Защото всеки ми... Сега много хора... Аз съм чел, де. Сега те явно са фенове на те отбори. Той не може да играе там, защото много напрежение има в този отбор. Там, в смисъл, аз първо не знам какво напрежение има там. Те си знаят най-добре. Второ, те няма как да знаят, като не съм там. Но просто трябва и да коментират. Как се справиш с... И дали има всъщност повече напрежение? Ти пък да отидеш в друг отбор, има повече напрежение. Да бе, ама типа си Тодор Неделев, Ботев, малко напрежение ли е това? Винаги всички поведи да като паднеме, кой? Тошко, как шо не игра, бе? Те. Така е? Нормално. Ами добре де. Ето виж, това е 110 години Ботев Поев. А имало ли оферти от Ботев Враца? От Монтана имаше, ама... Мазеха... Наско ли? Да, мазеха Наско, извинявай да се. Да, е добре, иначе аз ще говоря с кмета там. Във Враца. Той е приятел кмета. Слушай, след операцията... Да. В Грузия. Казах ти, че са писали в Ботев.
Аз си казах, от Ботев врата, аз си казах към пишете са на тощо. Да, кажи. След операцията, като ме изписаха от болницата. Трябваше да, още е в Грузия случата. Да, трябваше да стоя една седмица в хотела. Да. И те ми казват, първия месец не трябва да оставаш сам. А? В смисъл да не стане да припада, припадъци да имам. Аз пия хапчета, още пия за припадъци. И хой дарите, бате. И слушай, и слушай смях. Аз понеже ми видях какви са очите под оти, аз не мога да заспа нормално. Да, ти не мога. И ние сме двамата с нея, обаче пък тя не мога да заспи, защото е страх. Дали, да не, да да гледа. За мен какво става? Да, да не ми ста, да, да го гледаш. Да, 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 едва ли не да не се събуда и аз да съм фърлил вече. И тя не заспива. И слушай. Айде, бе. И аз заспал съм както да е. По едно време се събуждам в 7 часа сутринта беше неделя. Тя беше заспала. Mm-hmm. И аз викам, каквото не ми се спи, обляках се и тръгвам. Излизам от хотела, а защото ми бях казали от отбора, че до хотела, защото аз в същия хотел, където те са спали, да, футболистите. Че имало някакво паркче до хотела. И викам, че да се раздвижа. Ще се раста по-малко. Излизам 7 часа. Едно мрачно. То няма жив човек, няма кой да наплюй деца, казва. 7 часа сутринта. Да. И излизам. И тръгвам. Хода, обикалям, това на това. Обаче аз нямам телефон, пък и то нямам... Ти нямаш и връзка. И по едно време... Викам, аз къде отивах? Аз не знам къде съм. Викам, къде е хотела сега? Аз сам не трябва да излизам. И, и по едно време викам, че аз ще излезна на главната улица. Аз слезнах леко надолу от хотела, тръгнах леко надолу по паркчето и по едно време се връщам, викам, бе, това не е та улица, по която слезнах, бе, мая му стара. И излизам, сетих се главния път поне и сега гледам наляво, надясно. Гледаш за и по едно време в далечината надясно ми се видя един флаг от нашия хотел, викам, май това е хотела. И тръгнах. И той беше и това примерно един час съм се разхождал. Как са затрил така, бе, брат? Мани, мани. Ма ти, и... ти не си се затрил, ти просто си забрал. С шапката, с това съм се облякал, съм се такова, съм се... И отивам на... То още лобито не бяха отворени, не бяха дошли да работят, разбираш, що аз първи там 7 да. И по 8 часа. И съм си седнал сега на един стол, викам, няма да се прибира на станата, па да ни я събува нещо, да я знам. Викам, да. Знам ли сега кога заспавам. И си стоя човек и... Ти не мога го намериш. Тя не спи, бе, да, и слушай... Представя си, ставаш и мъжът из цепната глава го нема. Е, ти слушай, слушай. Слушай, какво става? И? Аз не трябва да стоя сам и аз стоя сега по едно време, става 8-8.30. То няма никой. А ние, аз, тя, една наша приятелка е доктора. В, да. Аз и тя в една стая, доктора и другото момиче в различни стаи. И викам, бах ти, па никой няма ли слиза да закусва вече 9 часа такова. И отидах, ядах си, това на два. 10 часа, си, няма нищо. И пълно време тя ми пише, къде си, бе? Викам, и тука в лобито, бе. Какво правиш, бе? Викам, нищо, излезна да се разхождам. А брат, аз, това е, изписват ме от болницата, на другия целия, за целия ден, аз бях направил 10 км пеходен. 3-4 дена след операцията, 5 го служи. А аз не трябва да оставам сам. После да, с тях обикаляхме вечерта, викам, не мога човек, не, смисъл, аз си като телефон, не мога телевизия, нищо. И само ядене, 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 викам, той ми писна от ядене пък. Той ми писна от ядене пък. И обикаляхме, там ние пак горе-долу, където беше хотела, горе-долу тази част беше хубава. Защото където пък беше болница, имам чувството, че бяхме в някакъв стар квартал с едно човек. Да. Постоянно, тя видя, постоянно карат като луди, постоянно катастрофи, без брони, без такова. Те са луди, човек, казвам ти. А и той къде стана тази катастрофа, той мост е един много, много страшен едно такова човек. Един тъмен, тот от покрива капеше вода, то нали така, че валеше на да. Деня на това, капеше вода, вътре една тъмница, те едва колите се разминават. Ужас, човек, то, ужас. Такова, да. Ужас. А ти разбрали всъщност какво е станало цялата да се е получила да. Катастрофата? Цялото е, че полицията кара отпред и да. Те карат прекалено бързо. Така. Треньора, той Гонзо беше тогава треньор. Да, това беше първи матч. Да. Той нали стои отпред и му е казал на шофьора, бе, пич, караш много бързо. С този рейс. Да. Бил майката хора караме. И да. Задния рейс той да е близко до нас, защото... Не се о, той да. Па не се и той. Значи тримата си пърхат яко. Те са залепили то това. Грузия. И по едно време обаче се оказва, че вътре в тунела има катастрофа. Друга. А полицията не знае. Е, как така? И аз, както стоя най-отзад, те както караха пред нас, и аз спомням единствено как гледам полицията изведнъж е до мен. Изравнява с нас. Полицията? Не е пред нас, полицейската кола, до нас.
Това от спирачния път ли? Не бе, не бе, просто явно намалиха. Обаче... А то с рейса? Обаче, втория, първия рейс, нещо как завивали, какво прави, и втория рейс, да не го удари челно, защото той пък го удари челно, мога да гръмне и па всички вътре да... Точно така. И леко изкривил, той па изкривил към моята страна. Да. И сега смях, доктора ми разправя, вика, става това с тебе и ти стоиш най-отзад. И аз, вика, идвам при тебе. Обаче в същия момент Гонзо стои зад мен, т.е. доктора се обърнал към мен, да. А Гонзо, на Гонзо гърба се удръв на доктора гърба в случая. Да. И по едно време само се чува, Гонзо се провиква, докторе, ела тук отзад, бе, точко това, това. А доктора, то е смешно, защото той Гонзо... Да. Е оправил гръб, ма не, явно не знае в кой. Да, а той, да, е, той доктора. Е доктора. И крещи напред, докторе, докторе! И доктор се обръща и вика, Гонзо, аз съм тук. А той го вика, тука. Той му крещи, му вика. Ски как намира смях даже в това, бе, брат. Ами не, той ти доктор, си, а ти си... знаеш, доктора, като ми го разказа, аз се отрепаха смях. Ти си врачани, ме, брат. Врачаница смеем на тия тъпоти. Но доктор иди умот те, врат, себе, човек. Доктора тогава ми беше казал, че... Нали, те ги свалят от рейса, обаче Недялков... Как намира сила смеш? Антон Недялков, кой каза още? Деспода Мишчи и Гошко Костадинов се искали да стоят... Извинявай, може ли да пусне такова нещо? Може ли да, да гледаш такова, да, нещо? Как ще не мога? Ето той се ударил, ето тук, ти си тук. Аз съм и там, да, това... Ей, то не знам кой е само, че то сега е размазано, няма как... Не знам, не, дали е доктора. Мен, според мен е това тук, разлук си ти. То долу, да, аз говоря и за този. Това ма е то... Доктора ли? Да, е. Е. Его. Да. Его нашия Атанас. Ама тая е много такава снимка. Добре. Баси чулото, брат. Баси чулото. То всеки ме питаше тогава, как стана, бе, как може, бе, еди, какво си... Какво да обяснявам? Смисъл, какво да обяснявам? Не, според мен ти знаеш най-малко какво е станало, защото то е удара и ти заспиваш. 80% да, да, да. Травма, имат тежки последствия. И изобщо, а той е, виж го. Страхотен. Същия. Е... Силен е, много си силен, Тоше. Тоше даже... е един въпрос личен. Да. Като отвориха главата, имаше ли мозък вътре? Тя нали каза, че има. Браво. Поне ще има мозък и... вътре. Викам... Не, даже това се очудиха, защото сега вече като... Те и те такива, я се очудвам сега. Ти го кажеш, аз съм такъв, ба, аз го познавам точно, не очаквам. Абе, да не е само една част бил. Като ме премесиха вече стаята, някакво дена само лежа вече. И по едно време, един ден доктор идва и вика да знаеш вече, трябва да почнеш да ставаш, да се разхождаш. Да. Добре, само станах, обух си джапанките и търнах и всички е така ме гледат. И аз се обръщам и мен ме гледат всички. Сестри, да. Мистри, доктора, дед ме опера и викам на нашия доктор, кой ме гледате, ме? Нали да тръгвам? Нали да тръгвам? Викам, нали да ставам? И те викат, ма как така стана, па не... Смисъл, не... Да, не ти се замайва нищо, викам и дера знам, да, станах и стръгнах. Отивам на тренировка. Не, бе, не на тренировка, жесток си, брат. Това е... Аз се прекланям пред това, брат. Ти си някакво чудо такова на медицината, това е... Ти не си чудо на медицината, брат. Просто очевидно си много силен психически и психически вярата ти. Психически съм много силен, да. Психически съм много и силен. И вярата ти, брат, и... Защото и друго, и друго. И има и Бог, брат. Той просто иска да се оправиш. Да, така е. И е... Ами това е трагична, но много положителна, позитивна история с хубав край. Трагична, защото се случва нещо лошо, но е много положително, че не, виждаме един много силен, млад човек, разбираш ли? Един много силен човек, който може да ги бори тия неща с психика, с воля. Това е положителното. Нали, всички предпочитам, аз лично също много предпочитам да не се беше случвало и по този начин да се покаже, че си толкова силен и волеви на себе си да си го докажеш допълнително. Но има поука тук и съжалявам, че е трябвало да минеш през това, за да деца вика да го открием и ние случайните зрители, нали, на това нещо. Съжалявам, че е трябвало така да стане. Между другото, така от отбори, от цяла България, много хора, между другото, много хубави неща четах. Не може никой да пожелава смърт на никой. Да си гледат работата, да си гледат техния живот.
Пулката е такава. Дори такива мнения и неща, те се борят с същата тази воля, която си преборил гравитацията на ставането. И това, брат, е впечатляващо. Това е впечатляващо. Аз съм имал операция, която спълна опойка и след това, брат, станах да отида от туалетна със същата идея. Ставам и тръгвам, в туалетната бях така вече. Оп, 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 ще се опикам себе си. Това, което ти ми казва, това е операция, копале, просто спълна опойка. Никой не ми е срезал така главата. Нито съм имал... 10 часа в кома. Да, да. В кома. Това е чудо, брат, за което съм благодарен на Господа, че един мой приятел си е с мене тук и... Ими, той е голям късмет. И не вкарва на боте, брат, доктора... и това също е страхотен плюс. Благодаря ти, Тоше. Имам глави на врата. Малко са, малко. Аз си нямам. Ей, сега панаха ще сънува от нашите, ама нали ма нямаш? Прощавам, аз на боте в Пловдив им прощавам. Може. От тях може. Но, това така, това е. Радвам се, че можем да бъдем заедно, защото тогава не знаех дали ще мога брата да вида пак. И това беше много плашеща мисъл. Защото ние се бехме виждали малко преди това. Да, да. И си пишехме. Да, тък му пишехме. И даже... Аз ти бях писал даже след кой матч беше с Грузия ли беше, това ти бях гледали матча. Нещо, да, нещо такова. И ние па си обсъждаме матчовете с теб. Да. Но имахме точно тук преди тия два матча. Преди Грузия, Гибралтар, Грузия. Имахме един чат, в който разбрахме, трябва погледна чата с точност, разбрахме, че ще дойдем да пием кафе. Да, да. Ти беше казал, вика, да. Ние трябва да дойдем да такова. И аз казах, викам, ще дойда с жената, с децата, да ни запознаеш жената, викам, че не сме запознали. Да, да, да. Ще дойда, викам, до Пловдив да пием по-на кафе. Ти каза да минат тия мачове. Точно така. Точно така и ще дойдеш в Пловдив да пием кафе. И в този момент, брат, аз разбирам от телевизията, че ти мога да не оцелееш. Право ми падна копа, а с това бехме двамата на ногти. С Мончо, защото ние с него, нали, така с тебе, като бяхме в Пловдив, по-така си сближихме и си говорихме. И падна ми сърцето в петите, брат. Викам, еби му майката, гледай какво нещо е този. И като вече разбрах, че си по-добре, абе, олекна ми много. Много ми олекна, брат. И вече като видях тук това на летището в Бургас и вече бех. Той е готов. Топ е. И... Много съм благодарен на Господа, брат, че мога да се видим сега пак и да си лапиме и ми разкажеш тия истории също. Смешни. Кое да очаква? Говорил ли си някъде по медиите за катастрофата? Не. За тия неща? Не. Чак така не. Не е смисъл, защото ето в историята не е само тежкото. Ти намираш и много... Ти намираш усмивка някъде в това нещо, братле. Ето това е нещо, което е... Много не мога да съм. Да, това е изгледа. Той е просто много силен, мъртле. Много не мога да съм такъв негативен, тъжен и аз съм се усмихнат. За теб само хубаво, брат. Това е жестоко. Жестоко. Благодаря, че ми разказваш всичките ти истории. Време е да си ходиш, братле. Пращам те за Пловдив. Да, знаеш къде е Пловдив? Ще се прибирате ли до Пловдив са? Кой ще кара? Масло има ли? Я. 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 Внимателно. Подготвили сме ти тук. Масло сме взели. Имаш ли? Да, защото се обадя, кака че закъснеш, защото масло трябва да смениш. Или там трябва да доливаш нещо да правиш. Не само, много неща бяха. Не, значение, ние сме подготвили масло сега. Слагаш на масларката и тръгваш за Пловдив. Благодаря ти, брат, бати, якото не е търпението ви да вкараш гола на всички други отбори без на бута, брат. И просто да си щастлив, брат. Ти пожелавам да играеш до 40. Е така, да видиш какво е. Е така. Да видиш какво е, брат. Айде, айде. И ти пожелавам, ако дойде някакво предложение от един голям форус на Църна на Бърпани. Брат, ако не отидете на световното, на следващото, вече е бати има етапа, защото те там ще идат и Папуа Нова Гвинея. Те са 341 отбора. Ето година, нали говорят май 48 ли? Ако не идеме, брат, на световно или на европейско, или на там на световно 48 отбора, то няма 48 държави, дето има футбол в тегове, брат. Ако на това не идете, ние ходиме от Америка до Америка. Значи последния път силният там успеха на световното. Америка, е сега пак Америка, айде, отивайте. Ще идете и до Мексико, и до Канада, и до Америка. Бая далеч ще ходим. Това ще рече, не знам как пътуваш самолета. Аз съм пътувал до Америка с самолета. Този самолет, който пътува през Океанския, е много различно от тия самолети, които са в Европа. Брат ми, оле ден се прибра от Канада. Много е различно. Там, брат, няма, нищо не усещаш. Просто някаква стая
Просто си вече във въздуха яко, нали? Да, да. Не, не, там наистина няма. Пускаш си отпред, има филми. Пускаш си филма, баце. Има хапване през 20 минути. Знаеш колко хапчета съм пил за преспиване и не става, човек. Нищо няма, не ми действа. Няма да се преспиваш. Не, слагаш шашките, гледаш си филма отпред. Е, да, да, аз филми ще гледам. Ще гледаш и това предаване. Гледаш си това, брат, и това. Аз не мога повярвам как те страх от самолет при положение, че ти пътуваш с националния отбор нон-стоп самолети. Без до Македония. Не знам всъщност как сте пътували до Македония. Да. Не знам. Как? Ми не знам, бе, човек. Така е. Не знам. Е, бати стреса, брат. Значи той пътува с самолета не, и, после игра, и после играе спокойно. Так, так, бе, какво спокойно? Аз само... Каснем ли, аз вече почвам да свиркам и да се базикам. Само при... Живи сме! Ти, мани, живи сме. Като почна с тъпотиите, говорим си глупости. Нещо с мен се изведнъж леко друсни, спирам. И те сега знаят, че ме е страх. Като някой вика, махни, бе, махни. Не дей говори. Не дей говори тихо. Тихо всички. И каснем ли, човек. Да. Защото аз при каснем и най-май страх. А, нали? Да, надолу. Търсене ми и на мене малко, но... И вече само, даже не сме спрели. И почвам. Аре сега, бе, викайте, крещете, кой каквото иска тук. А, ние един ден, тук преди един-два месеца в Лутън, в Англия, ще ме влезнем ударето със самолета. То така, кацна, бате, кацна, се едно, че фрали палачинка. Така кацнахме. Кана ти, то беха едни тук в страни, нема ти разправам, да има... Дрифтихме малко с самолета, малко си дрифтихме ние. Беше приключение. Исках само да те питам последния въпрос и си тръгваме. Има ли футболист, срещу който ти е мега неудобно да играеш? Той не е примерно нека футболист, дето е бати добрия футболист, но на тебе той ти е Италия, Италия, България. Те, той просто ти е мега неудобен футболист. В България. Ми в България на времето беше Кайсара, като бях по-малък. Худогорец. Да. Ми, Антон може би, Недялков. Недялков. Много са, много са, много са, ама макар че Антон не играе, той е защитник в центъра, халф, сега точно не мога да, не мога да са, не мога да кажа точно, често казвам. Не мога ти кажа. Бе, това е супер. Да не мога да кажеш, кой ти е труден футболист. Еми има е трудни сега, то не е, че не мога да кажеш, който няма. Фото дразни. Дърпат ли... Ритът ли като не мога от Бербатов, вика, кой не мога, вика, играе с топката, рита по краката. А, так, кой футболист е дразни? Дразни, такива... но, стоят така до тебе и аз за фанелката ще дръпне, аз се направя нещо. А говорят ли ти нещо? Не, нищо не ти разправят. Не, аз... Ай, ти си ебатата аз, абе, някой път има е така, минава през мен без да иска ли какво, яма ритне ли, кое така огледам. Да. И само върта главата. Си, ще, бе, много си позволяваш. Да, понеже аз като не мога да ритам, казвам на някой друг от отбора, поне го изджаска той. Да, шиято малко и то пловдивската мафия, иш, върви насекъде. Пловдив е най... Пловдив е най-хлъзгавия град. Хлъзгав ли? Да. И зимата карат звериги. И лятото. И лятото карат звериги. Толкова е плъзгав тога. Поздрави на Пловдив, поздрави на Виктор, като го видиш, че за него не говорихме. А той е топ кривка, Виктор Генев. Страшен образ. Звъни ми, вика мало и той ми вика Викторе, пак ли е? Страхотен. Кой сега е капитан? Той. Кво? Жоня Лавка, къде отиваш при кой? Къв Лав, къде отиваш при кой? Тото и... Тато. Може още да е. Тото и тато. Кой е тато? Ми, Лучо по принцип е тато, ама са базик. И ние сме тото и тато, така ли? Това е готино. Това накрая си пак е един скин. Ние, той Виктор само това, ние само тъпоти с него. Знам той Виктор. Ние човек в момента, сме 5-6 българи в Ботев. Проблем ли ти е това? Не ти е, добре. Не. Не, не, аз просто казвам колко българи сме в Ботев. Аз не казвам нищо, нали? Е, вие си гледате клипчета, Краси Радков е... Да, в смисъл, че... Смешки, да. Глупости, да. Забавлявате се. А, добре, айде, ставай ще. На гости! Аз изкарах супер, надявам се и вие. Тоше, видя, че не хапе толкова. Какво ми звониш? Какво ще говорим, какво ще говорим? Нищо толкова не сме говорили, страшно, видя. Изкарахме си супер. На гости ми беше... човека със себата и душата е гати огромната воля. Медицинското чудо! Който открихме, че всъщност има мозък наистина. Което е обнадеждаващо. Човек, който очакваме да играе до 40 и да се върне скоро да играе в Ботев, по-ебе, да кара в голова на Ботев врата, а именно
Тодор Неделе! Добре, ти! Това си ти, Демек. Да.